Това е практиката? Да пускаш или да се правиш, че пускаш? Аз млади момчета добри не виждам. Мразя диджей, които отиват и казват а е. Валери Семьонов с тия акция. Аз не знам, що за политик трябва да бъдеш да отидеш. В пика на сезон, газ, ще се излезли. И да дръпнеш шалтера. <laughs> електронната музика, особено в нашата държава, е заклеймена като някакъв проводник на наркоманията, едва ли не, на някакви субстанции. Това няма нищо общо нито с клубинга, нито с музиката. В България, букинга, започва до обаждането по телефона, езикането на един артист и там приключва всичко. Той е популярен, ще напълни клуба и те са край. Няма реклама, няма нищо. Има ли го това? DJ да ходят с готово сет, че дето е направено, о, плашката и после само се правят. Хората не го знаят, това, но. Не можеш само с чист талант от малкия град в малката държава да пробиеш до световната сцена. Сигурно си мислиш, че ти контролираш публиката, али? Мисля ли ти да те цакат? Отиваш, гласуваш, пускаш си вечерта, новините и гледаш изборен туризъм, препълнени секции по цигански махали, информация за десетки измами и нарушения. И ми тъпичко е, нали? Имам решение за теб и броиш е национална надпартийна кампания, целяща да гарантира честността на вота на изборите на 27 октомври. Тук няма значение дали си за Европа или за... Мордор, дали си либерал или консерватор, честността на вота е най-важният признак, че сме част от цивилизацията, а не някакъв трейлър на държава. Търсят се войни на истината, които да се изпратят в секции в цялата страна. Лошите в страшния филм вече са си разпределили порциите и си мислят, че всичко е наредено и за пореден път ще накажат апатичния суверен. Сега е моментът да им покажем, че тъй не си е пожелала съдбата. Кампанията ти броиш всъщност въобще не е голяма философия. Единственото, което се изисква от теб е да отидеш в избирателна секция час преди края на изборния ден и да съблюдаваш за правилното броене на бюлетини и протоколи. Да няма тука има тука нема, да няма 3 вместо 30 бюлетини за едните или 30 вместо 3 бюлетини за другите. На 27 октомври не пазим само вота, пазим бъдещето си и смисъл има. Запиши се на Тибориш линк в описанието и реси. Братя и сестри, един от най-популярните диджеи в България, човекът, който формира музикалния вкус на поне две поколения, с когото си говорихме страхотно много за промените в нощния живот на София и България за последните две десетилетия. Гледайте. Господин Маскота, добре дошли в канала Чефо. Добре заварли, благодаря за поканата. <съща> как се промени българският нощен живот за последните 20 години? О, то... Колко часа е подкаста? Два. Няма да не стигнат. <laughs> Само за тази тема, ако трябва да я развиваме. Тя защо... ми е най-интересната и най-любопитната. Значи аз а, а, сега се сещам, бяхме един фестивал тук при две седмици в Гърция и имаше две диджейки, така напоследък на шумят, които са всъщност а, македонки. Аз там разбрах, ако живеят в Сон. И аз им ги питам, вие колко години сте? Те е ми на 21. е, нали, супер. И те без се усетят, пък задават въпрос, ти от колко време пускаш? И аз ми, 23. <laughs> така че мисълта ми е следната. А, 23 години пускам, значи ми питаш за последните 20 години. Значи трябва да върна много лентата назад. Значи да кажем за последните 23 години. Много. Страшно много. От първото ти участие до последното ти участие. Една хронология да изградим. Сега аз ще изваря периода, в който реално не се настъпих за първи път на, на пулта, който е бил 98 година в моя роден град Силистра. Изключвам го този момент, защото тогава беше така, както се каже, проучвателна мисия, нали? Въобще да видя аз това нещо харесва или не ми харесва. Всъщност, аз започнах есента, пролетта вече се дипломирах, трябваше да уча, да кандидатствам съм нали, в университет и така нататък и реших, че няма да занимавам с нещо, затова го махам този период. Вече като станах студент и дойдох в София, а, от тогава, значи колко години минаха тук, може би една година и нещо, две лутане и започнах пак да работя като диджей. Иначе музиката не съм спирал да я свалям, слушам те, тогава се появиха и мрежите, интернет и така нататък. Значи ако броим от тогава, първото ми участие, между другото, беше тук много близо до вашето студио, ама буквално на като се тук от другата страна. В зимния дворец. А, не, а, всъщност имаше два бара тогава. Единия беше Айсберг, предполагам много хора на моята възраст го помнят. Аз помня Айсберга на Слънчев бряг. Не, не, нищо още. Така отзад в един от а, семейните блокове имаше Айсберг. Срещу него отвориха абсолютно подобен а, бар, който се казваше Ганчев. Там започнах да работя. Първоначално пускахме естествено хаос музика цяла вечер. Мисля, че за 15 ля хонорар на вечер, ако не, лъжа, това, не се лъжа. Да, сериозно, това бяха страшно много пари, защото ако работиш 20 дена, бяха 300 лева. За да ме разберат правилно хората, купона беше 1 лев. В mm. uh, столовете той включваше първо, второ и трето. долу-горе 300 лева, нали? Ако ти 30 дена едеш за 60 лева, смятай колко са 300 лева. Добре, 15 тогава е може би около 400 днес, или? А, ами сега, преди тази инфлация не съм сега да го изчислявам колко е. Налучквам. Може би по-малко даже. Не съм много сигурен. всъщност да речем... Айде, 100. 200, айде. Да го кажем 200. Примерно. Нещо такова. Макар, че сега пак 20 дена по 200, това сте 4 хиляди. А колко е купона сега, знаеш ли? <laughs> <това ся> зна. <laughs> кога последно яде с купон? <laughs> Еми, кога, като съм завършил? 2003 година, може би. Там някъде от тия стола бяха спасения, плюс, плюс баничките и бузите, нали, сутрин. Но това е в шегата. Всъщност, тогава започнахме страшно много вървеше Трайбал Хауса и пускахме а, много така музика. Сега, може би, до някаква степен и в момента я има тая мода, обаче, нали, в съвсем друг аранжмент, бит, стил и така, нататък, и така, нататък, но от тогава до сега първо хората, второ тя музиката за тия 20 години през кво ли не мина и не спира да... Нали? Тук гледам сега някакъв, даже напоследък доста по-често се сменят тенденциите. Преди беше появи се прълно електростило, електростил. 5, 6, 7 години. После се появи Техауса, после Минимала, после Класик Хауса по някакъв начин. Нали? После Афрото. Нали? Винаги има някаква посока, не знам кой точно я избира и я налага, но тя се появява и филметрички проценти се насочват на там, и почват да правят така музика. Миро, искам да конкретизирам въпроси, за да ме разбереш по-правилно. Говоря за цялостното преживяване на един клиент от момента в който стъпи в клуба. Какво изживява той през 2000... 98-ма, нали? 90, Чакай, да, да, кога започваш? 2001 в София. 2001 ти е да бил Севтето в София, до да. 2024 с маскота на Българското Черноморие. Сега аз се опитвам да се сетя, 2001 имах ли телефон? Защото не се сещам. <laughs> so, uh, Една нокика може да си имам. Някъде, там, помня, че бяха още с един град, където си купих фактически първия GSM, който беше нали, някакъв си там да мога да 6 СМС, да се чуи с някой как протичаш? Първо хората иззаха всички си аз на цел, т.е. с две цели. Едната е да се напият, другата е да свалят някой мацка. Или и двете. Това беше тяхната цел. Първо, нали? За да излязат. Освен са вият с приятели и така нататък. А, разбира се, предпочитаха модерните заведения, които тогава бяха точно теж, от пък тогава тази клубна музика навлизаше много в България. смисъл, бяха първите така а, моменти, в които страшно много публика започна да я хареса. Почнаха се по епочеха, са все повече кия барове. Но всички танцуваха. Макар, че за първи път се появи тогава този момент, в който можеше не само да танцуваш, а си стоиш, да си поклащаш, да си гледаш, да си пиеш нещо готино като коктейл. Защото при това, ако трябва да се върна и 98, като знаеш, реално се качих на Пута за първи път, аз всичко жило танцуваше вътре и се сцепваше. Тогава иззаха проежди, парчета, нали, така нататък. Това, това са 90-те години. Имаше страшно много музика и всички танцуваха, защото тези, затова иззаха в дискотеката. Първа разлика, аз виждам, значи отсъствието на снобария Или може би. О, нямаше, да. So, да. Тук в София, като дойдох. Да винаги си, ги имаше тези клиенти. Аз не знам които точно визираме под Снобария. А, много популярни хора излизаха по тия заведения. Сега в визиран заведения имаше едни селект едно време. Червило, после ескейп, нали? Да, това са куле, в които ходеха абсолютно всички в София. Плюс всички тогава, нали, бандити в кавички, не в кавички, нали, мутрари, така ги наречем. Те си иззаха също. Всички бяхме едно място, много често ставаха бойща в София. Това не е за никого. Ма, то не е минало времето и сега стават. Да ти кажа, почти, значи аз, ако бъде за последните 15 години, съм бил светел само на един бой. В дискотека. Говорят и това в цялата страна, с която съм обикалял, аз обикалям страшно много клубове. София, морето и всички други градове, само един път. Преди това, някъде там до 2002-та, 4 та не беше така. В смисъл, може би, защото повече от тия хора изъха, може би, защото не знам, не ги беше страх ли толкова, не че сега ги страх, да, не знам, може би малко, Стаха по-културни. Не знам. Но а, това е да, първото нещо, че всъщност хората изаха с ясната цел се забавляват, да танцуват и, и да се кефят. Вече а, аз ти казах музиката, няма коментирам, че тя постоянно се променя. И телефоните. Това Един... ли е голямата разлика в преживяването? Аз, аз, аз не съм малко 50-50 за това нещо. В смисъл, нямам нищо против, защото наблюдавам себе си като тия на парти. Значи, ние до така степен сме свикнали с телефоните, че няма начин аз да не бръкна да не погледна нещо. Не съм от тия ред, чак варят и снимат вече, не знам. Гледам да преживявам момента, гледам други неща, слушам диджея, гледам публиката, аз съм малко изкривен, нали, потребител. Но а, от една страна до някъде пречат. Напоследък страшно много ме мета гледаме в Инстаграм с тези телефони, какво е било преди, какво е даже аз поделям от време на време. А, за нас диджеите това е малко проблем. Защото реално а, се оказа по път, че хората страшно много харесват музиката ти, слушат я и казват, че е било супер парти. <съкъв> реално ти отгоре като гледаш, няма кой знае какво е избухване и да. Слайпане предимно. Ами, аз а, винаги съм се борил като тия на парти с винаги има поне един човек такъв, който се става и така. Ангел Дани, Емо Цани, Кремена, Борката, Ивелина, Александра, Данчо, Иво и Добчо. Скъпи приятели, това са хората, които най-много инвестират в този канал, за да може той да продължи да съществува. Те са нашите царлове в Клуб Лъв, в моя Patreon. Ако искаш да направиш месечно дарение, ела в Patreon или пък еднократно дарение го направи с YouTube бутона Thanks или пък Join. Тук това коства време, усилия, нерви и разбира се, страхотно много труд на мен и моя монтажист. Ударете едно рамо, прекрасни сте, мерси. И ти не можеш, разиш, каквото и да правиш, той се сти цял вечер, така или? Е този е критика. Не знам дали е критик. Няма случай, ако този човек напише пост-коментар, много яко парти. <laughs> <laughs> да, <не пиша, laughs> има хора не експресивни. Примерно, да, и аз така мисля, но а, телефони те разсейват. При всички положения те разсейват. Сега в крайна сметка музиката... Нали, ти за да, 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 изпиташ нещо от нея, трябва да я слушаш, ама да я слушаш с мозъка. Той е мозъка ти като е някъде другаде. Нали, няма как, защото аз знам какво е да прослушам музика, прайки нещо друго. Прямо сега на компютъра да прослушам днеска музика. Това е нещо, което правя почти всеки ден. И си отварям фейсбука, отварям на още една страница, да и пускам Например, битпор да слушам класацията или някой, а, примерно, радиошоу или така нататък. В един момент почвам да се зачитам, почвам да някакви неща ми станат интересни. Опискам искам да пусна звука на нещо. Чао. Мисля, ти пропускаш така музика. Съвъл, музика се слуша, особено, нали, както аз като диджей казвам, се слуша като спреш другите неща, които ти пречат. Нали, на, съзнатна съзнат, на съзнаят, на, музика, на всичко. Тя, тя музика не е само с музиката ти, нали, я усещаш по някакъв начин. Как я усещаш, като мислиш за нещо друго? Много трудно. Затова казвам, че проблем с тия телефони до някъде. От друга страна сега, Нормално е да снимаш, да се снимаш с някой, нормално е да погледнеш нещо, нали? Окей, просто цяла вечер. В крайна сметка, ти отидеш на една парти а, и, и като че ли дори не, не поемаш нищо от него, после искаш да се вас да гледаш какви неща си записал, за да можеш да ги споделиш и да видят другите колко яко е било. Ами ти, къде си в цялата работа? Нали? И ще става по-зле, то е ясно. А, може ли да Но, обобщим, че да да, много, хората 20 години или 23 години назад са се забавлявали повече. Много. много. Сега съм ходил на... Съм започнал да пускам тук в си град на разни купони в а, общежития. Нали, стаята, знаеш колко е тя? 20 квадрата, <сък> примерно, дали има тази стая. мирише на повърня. Ние сме се събирали, ни събирали, вътре страшно много хора. Аз започнах с една програма тогава, която тя сега вече е VirtualJ, тогава беше AtomX MP3 и миксирах. Аз така се научих да миксирам музика. Никой не ме е учил никога. Което от една страна е окей, okay, от друга не е. Според мен хубаво диджея, през почне да бъде диджей, да, да научи някакво основа неща. Обаче тогава нямаше от кого ги научим. В смисъл, те те първо навлизаха самите компютри като компютри. Нямаше никой компютър, камо ли, нали? Мрежи, пък да търсиш уроци, пък YouTube, пък, нали? И така нататък. Мисълта ми е, че е много танцувах. Дори в тази дискусия, в която съм работил, аз започнах там 2003-та. Много танци човек. Направо. Знаеш ли, има и нещо друго. Нашите клубове са изградени по а, такъв образец, че непременно трябва да има едни малки масички, където хората предимно да са приклекнали, приседнали, подпряни и ми направи страхотно впечатление, когато отидох да работя за първи път в ИБИСА. Бил съм 4 години така там парти промоутър. Се виждам благородно. Парти да, промоутър. Ще ти разказвам. Добре. Да. Но да ти кажа това, което ми направи огромно впечатление. Толкова гигантско пространство, рейв зона. Място, свободно за хора, които искат наистина да изживеят това нещо и да имат точно, точната дума е изживяване. Ние нямаме много такива клуба. В смисъл, екзе. екзе и може би партитата, които се правят по-големи, да речем, нали, с стейчи, повече случаи открити или да, ай, може и закрито, право в тези големите зали правят тогава остават. Но там хори е една специфична публика, която е а, само и единствено фен на тази музика. Докато в клубовете хорат различни хора и различни клиенти. И аз имам чувство, че ни българите малко. А, ние сме много готини на публика, между другото. Мисля, казвам го а, не само аз като диджей, който пуска основно в България, нали, говорил съм с страшно много диджей други, които сме канили. Преди правих букинга про на Бедрум, аз ги посрещах, вечеряхме после нали, до клуба, под Гряги, и те също се кефят много бърза, поликат чили. И имаме така някакъв малък комплекс от това, сме по-притеснени, да не сме освободени. Смята се, че ако ти излезеш на този дански и започнеш да танцуваш, едва ли не сега, това път добре ли е? Добре, що да не е добре, добре, ама. Мога ти път една история. Имам два приятели от моя така а, натюрел, с които работихме да, в Ибиса. Натюрел, да, бяха отишли в една от най-популярните Чалга дискотеки в София, ма да. супер луксозна и така нататък. И отиват, почват да подскачат те с е, хаос, душа, така да се каже, да, и да се радват, да. да изживяват цялото нещо. И по едно време те охрани и да ти че Тай е малко по-спокойно, защото тук пречите на хората. Да, и как да. казва хората, и Сочи е едни такива намръщени, които всъщност така се забавляват да, там. Да, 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 абсолютно. Велико е това. Абсолютно, да, смисъл. Това може би, аз не знам на какво се дължи, нямам представа, но хората, защото огромно значение има дали пускам на чужденци или на българи. И също огромно значение има дали пускам на българи в чужбина и на българи в България. Защото, примерно, веднага ти дам пример. Лондон сме, но отиваме парти. На... Беше обявено лодка по река Сена срещу лондонското око. 500 човека продарахаме, още стопсаха 600 човека. Българи само. Само българи. И ти отиваш на гласта, че като в България. Нали, сега откриваме, винаги имаме интро някакво. Особено ти е по-големи партията, спускаме интро. Аз работя, както ти казах, с МС. Той им казва, добър вечер, аз съм МСП, това е маскота и почва партито. Мекс бай маската. Това не започва. Това не е. Това са и войсове на компилацията, които всички <laughs> ги свързват с мен постоянно. <laughs> да. Но а, там от първото парче всички са вау, понеже в Лондон имаме а, време 3 часа, в което трябва да пускаме и прълназа, работя, аз работя от 12 до 3 там, преди мен подгрява диджей, в 3 часа трябва да спрем. А буквално в 3.00 трябва да звука да е 0 децибела, охраната казва go home, изпраща всички до към 3.15 клуба е празен. Та да в тия 3 часа не спират от първото парче. Аз наскоро скоро замислих, дали не е вече редно и в България, да започнат да а, слагат такива а, прагове на времето, не за да гонят клиентите. А, затова знаят хората, че има 3 часа или 4, и трябва да се накефиш. Защото, после... защото тук в България малко пък другата крайност, да речем, правим тайма в една дискотека е от 12.30 1 до 4. Да речем. След 4, почва да се тратят хората вече към 5 остават 50 човека. По някой път някои диджеи стоят до 7-8 часа заради тия 50 човека, което не е окей. Okay. Смисъл, нека да има още един клуб, в който отваря в 5 или в 4 и работи до 8 сутринта и отиват там и хората са да. свежи, защото това е много изморително. Казвам, Казвам да. ти го, по път ми така ми става мъчно за барманите, които отиват в 7 часа вечерта и стръгват в 8-9 сутринта. Защото ние диджейт сме друго нещо. Being there done That, както се казва, бил съм барман в Екзе, няма толкова трудна работа. Много, в смисъл, много за всички бармани да. в България, това е една от най-трудните физически работи. Аз много добре, разбирам, защо ти само стоенето ти прав. Дори нищо не правиш. Право... Пък, и като сложим нощен труд, да, в един момент вече нали, готино е да са свежари хората. И в крайна сметка, ето, ти си си учил, разбил се, може да се спал цял ден, тази вечер да си решил, че излезеш и ще смачкаш до 8 сутринта. Няма проблем. Ама сега вече, нали, сеща, че в един момент някой стои при те, той вече е вече такъв, не иска нищо да му говориш. А пък той е барман и трябва да говори. Нали? И, да, и така нататък, нали, да не влизам в Просто се замислих наскоро за тези час, часове, защото там нали, те са с лиценз някакъв и си купуваш лиценз да работиш до 3, после си купуваш лиценз да речем да работиш до 10, но може би не е лоша идея. Нали? Тук нямаме такава регулация. Не. Всеки си работи, ами... когато си иска, колкото си иска. Да, в смисъл дискотеките, кажем, нали, дискотеките отварят 10-11 и, и приключват, когато приключат. Дисъл... По... Каза хубав термин, прайм, т.е. това е, когато най-много публика се събира в заведението, нали? Да, да. А в Ибиса това беше поне 2 часа по-късно. Поне някъде, истинския пик беше може би към 3 часа, а тук у нас е около 1. То най-интересно на че не е само и в Ибиза, и в Гърция така. Значи аз сега преди колко, две седмици бях в Гърция, наказ, на един фестивал пускахме, на другия ден пускахме в един клуб в Халкидики. И аз, понеже така ми се наложи, че на следващия пък ден трябваше да бъда на дневно парти в Слънче брак. Смятай, това са 7 часа, в най-добрия случай път. И реших, че ще спа преди партито в Гърция и вечерта, като свърши парто, ще тръгна. Обаче питам ги в колко ще почна и те ми викат ми 3 часа. И аз стоя така и как 3 часа. А като замислих, аз при 5 години съм ходил в хол същия клуб и пак така почнах късно. А, там хората иззад много късно. Сега, дали се дължи на, може би, нещата са, паралел, са паралелни с Ибиза и с Гърция, защото порътава е много горещо. Според мен те много късно вечерят. Uh, като кажа късно, може би отиват в 10 на вечер 11. И може би и заради жегата, в която почиват То, там. Точно испанска си да. от 2 до 4. И ако пък де... решат, или пък дори вечерят по-рано пък решат малко да починат от, през деня от тази жега. И може би за това да зад по-късно. Аз всъщност там пусках от 3 до 4. С Гърция това и 4 и 20 са качих на колата и газ към. И имах страшен филм, защото се оказа, че в Гърция след 24 часа не е работи нито една И аз пристигнах в Халкидик и видях, че има наблизо няколко и към като тръгваме ще заредя. И тръгвам и гледам няма. Гледам на карта 2-3, отивам няма. И добре, че видях една случайно от друга страна пътя, че обиколих иначе не може да се привериш. Трябва да чакаш сутринта да отворят. Смятай. Това пък ми беше много странно. Много интересни порядки. А има ли значение от музикалния стил за прайма на на публиката, кога тя е най-много за конкретните конкретните стилове, какво е твоето наблюдение? Сега зависи, а, чакай, чакай, че не те То Тоест, има ли не то има значение какво пускаш, това правим там със сигурност. Да. Кога на коя музика хората се събират най-много в един, на коя музика хората най-много в три, има ли някаква Сега, разлика, сме... усещаш ли някаква флуктуация? Н ние сме, ние сме а профилирани диджеи. По принцип, знаеш, ние пускаме хаус музика. Нали, тя също има някакви жанрове, но примерно аз, моят стил е хаус музика, просто аз в този правим тайм между, да кажем, 1 и 4, че моя сет е между 2 и 3 часа. Много зависи къде съм, какво се случва, какво трябва след мен да случи, има ли друга си, така нататък. Но да речем, хипотетично, че пускам 2 часа и половина, между 1 и 3 половина аз пускам най-добрите си парчета. Но а, с някакво развитие. В смисъл, нали, не почвам от начало с бой най-якото и най-парти най парчето, нали, развивам си сета, по време пускам нещо по-леко и пак, то това си е вече въпрос на избор. Тук задаваш една много интересна тема, защото това е буквално един моноспектакъл, който ти изграждаш. 100% ти го разглеждаш като а, начало, развръзка, да. завръзка, Аз комбинация, да. заключение. Точно. Аз така си ти правя разказваш си, някаква е. история по този начин. Аз така правя и сетовете, които споделям постоянно, така пускам и правя и лайв сетове, защото нали, има разлика вкъщи сядаш, имаш достатъчно време да си компилираш музиката, спори да се чуеш, нещо да премесиш като на живо, нямаш тази възможност, там трябва да знаеш всичко и я гледаш най-вече публиката. Но винаги, винаги, начало, развитие, кулминация, дупка, край. Винаги съм пускал така. В смисъл, публиката го усеща, разбира го, тя се кефи, усеща кога слизаш надолу, усеща кога вече си към края, нали, усещаш и кога е най-най-най-яката част. Винаги трябва да бъде така. За мен диджей, който се качва не че няма такива, пуска равно, така викаме ние. Техно диджеите не са ли така? Ами, виж сега, за да ти отговоря, трябва да слушам някои техно диджея. Трябва да ти кажа честно, че на парти на техно диджея не съм хорил може би от 2012-2013 година. От последните партията на Солара. Едно време идваше тук Карл Кокс в зимния дворец с тия парта хоих. Но последните ми бяха в Ялта и Солара. От там нататък. Не съм, не съм хорил. Не за друго. Защото а, сега аз никога не съм бил превърженик на много тежката музика. И за да отида на такова парти, сега няма да издържа дълго време, няма да ми хареса. Защо да хора на такова партия? В крайна сметка всеки човек си има някакъв вкус, предпочитание и някакъв лимит. Нали? Други пък ще кажат, това маскота ми е много лек. Нали? Това е вече вкус музикален, всеки си има предпочитание. И всеки има право на лош вкус. Така е, но а, за техното смятам, че и там няма как да няма... Нали? История. Да, в смисъл, не можеш. Това би било супер скучно. Да пускаш постоянно равна музика. Или ако дори да, дори да е някакси равна в кавички, нали, поне вътре в самите парчета нещо трябва да се случва, да се щупва, да преминаваш през... Така, това е много трудно за обяснение, между другото. Много често съм питали, Добре, бе, ти как правиш този сет? Примерно вкъщи. Аз не мога да го обясня с думи. Там е някакъв вид усещане. Разбираш ли смисъл? А, това, ми зву... това парче ми звучи така... Подходящо да, за този това, клуб. Това с това е супер. Сега идва момент, който вече тия две парчета са такива, но сега трето трябва малко да разчупи, малко да прати в някаква друга Тук трябва да има вокал, тук трябва пък да вкараш някакво само инструментал. Разбираш ли, това е като да рисуваш картина така отвътре, някак си ти идват нещата и ти ги правиш как както мислиш, защото това е изкуството, според мен, защото в крайна сметка, нали? И да ти кажа ли една тайна? Кажи. Това е като да водиш подкаст. Пример, всеки, се, се, всичко това, нали си ти? За как ще охарактеризираш себе си, ако не мине това нещо през тебе и не го направиш това Защото най-лесно е, вземам 5 диджея, вземам по 5 парчета, слагам ги, защото има и такива диджеи, направил турбата вътре и в паре готов. Чакай малко сега, нали в Смисъл. И пускат да, смисъл и така пускат, и такъв все правят. А каква е тази работа с тези флашки? Нали веднъж имаше една история, мисля, че с Дейвид Гета дори, дето си беше забравил флашката и нямаше партили. Може и да е било някое меме от интернет, но има ли го това? Просто DJ да ходят с готово сет, че дето е направен, о флашката и после само се правят. Yeah. For, uh флашката тя е тя едно нормално развитие на дигиталния свят. Ти знаеш, тя да. се появи, защото вече света стана такъв. Няма нищо лошо в флашката. Сега, готов сет, в някои случаи хората не го знаят това, но а, ако искаш, према гита си огледал, предполагам, тези лайфове, които прави на Буршала Араб в... А... Ще излъжа. Може така. и да спекулирам да, това горе твърдени. на една площадка хеликоптерна, Буршал Рап, беше направил един лайф. Страхотен. Има и на Лувара, има и скоро беше направено някъде в а, къде бяха тия Обединените арабски емирства. Сега, за да стане това шоу визуално по това начин, защото тя не сеща тия дронове, целият буршал, араб, отзад, цалеза да. и брутално много ефекти. Между другото, аз тогава пуснах едно запитване към мой приятел с една рентал компания, че колко струва да направим такъв сет, защото много аз а, много изпирам от тях. Сега, разбира се, ние с такива бюджети не разплахаме, но въпреки всичко, може да направим нещо подобно, защото е готино. И привлича внимание, пък аз следните 15 години страшно много искам да привличам внимание към клубната електронната музика, защото а, хората се облъчват постоянно с други стилове музика, но не и с нашата не се говори за нея, както сте коментирахме. ни се да гласност, може би не разбират достатъчно всички, може би ни ги интересува повечето журналисти или правъвно, подкастъри или каквото са сечи нататък, но хората, които би трябвало не, да ни дават на нас някаква трибуна, трибуна да, да кажем какви сме, какво правим и така, не, някой може да му хареса пък. Та, а, запитването им беше към този приятел, 99 000 ми каза, че осветлението, цялото това нещо, което е направил Диет Гита, каза, даже и по-яко можем да го направим. Викам ясно, труден бюджет, нали? Но а, там, за да се върна на това, което говоря, а, за да стане това визуално, визуално шоу и да е вързано с музиката, предварително Диет Гита трябва да направи сета, да го даде на човека, който отговаря за светлините ефекти и той по тази музика да го мапне. В което няма абсолютно нищо лошо. Дейт Гета няма какво да доказва, нито пак аз или който и да е диджей, че може да миксира. Обаче, в България това е, е анатема. Ако те видят, че ти не пускаш. Та мисълта ми е, той може би е имал готов сет и най-вероятно е бил мапнат. Да. И нали, оттам нали, мемето няма ми е флашката. Да, в някои от случаите те не пускат. Отиват с готов сет заради това. Не защото не искат и не защото не могат. Разбираш ли? Виж, мисълта ми е друга. Поредността на песните тя може да се предвиди. Но дали целия файл е просто един файл, който той му натиска Play и после се прави, че вър върши Целият файл неща. е един файл. И, Ако иска и, искаш и да натиска Play. Значи друго. Той даже не натиска Play, той се пуска от хората, визиорите те имат аудиофайла. Но той е запомнил къде да каже музиката пада, той е ами, образно да направи едно движение, че едно музиката да пада. Да речем, така в един ли? момент пускат с разлика няколко секунди заедно плей, разбираш ли? Примерно, ти си осветителя отзад, аз съм диджея. И само си правиме знак, ти натискаш, аз натискам. И аз така си гледам вече реално какво се случва, ще вървят едно към едно. Аз съм дал в абсолютно също темпо и се правя, че пускам. Пак ти казвам. Прати се с 352% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чефо. Ще ви кажа, че по този начин ще гарантирате това моят канал да се предлага на повече хора, така че директно това ще бъде едно истинско ударно рамо, ударна помощ за това, което създавам. Направете го, абонирайте се, ударете една камбанка да мога да ви известявам по всяко време на денонощието, когато кача ново видео. Страхотни сте! Благодаря на всички. То е малко като вашия с... плейбек това. Не, а, да, всъщност да, може да каже, но сега говорим тук за някакви огромни, теят гета правилно, нали, като говорим за тук говорим за някакви огромни мащаби на фестивали и, и партията. И наистина в един момент а, чисто визуално изживяването е уникално. Нито някой, а, аз пак казвам, нито някой ще го види това, нито някой ще отиде и ще каже, ей ти не можеш да ми се решаем, ми сред две път, че. Да, естествено, че може. Въпросът е какво, ква е крайната цел. Сега ни се е случило, нали? Хората ни казват, искаме да направим 3D мапинг, докато вие пускате. Не могат да направят 3D мапинг, ако ние не им дадем сет. Или там, примерно, сега, когато става за 5-6 минути нещо, аз съм окей. Okay. Но и сега, когато става дума за цял сет, вече малко аз се дърпам от това нещо. Може би, защото живея в България и защото знам какво ще бъде коментара на хората, и аз какво да им обяснявам после сега. Виж ти е заред това. Да, ти не ставаш. Бе, не можеш да пускаш, нали? В смисъл, това е веднага българина, той ще те критикува на, на секунда. Добре, мапинга, разбрах го. Обаче, говорим вече и за клубните участия на диджеите. Каква е практиката? Да пускаш или да се правиш, че пускаш. Не не, не, не знам някой да се прави да пускаш, защото би било смешно в клуб. Аз ти горе. Ще това... се усети ли? Еми, то може да не се усети. Но а, аз мога да ти кажа веднага от опита, който имам, че. Ти никога не можеш да отидеш с готов сет на определено място, дори да си ходил вече. Е, теорите го правят, според мен. Не съм сигурен. В смисъл, виж, хората са. Първо са различни. Самите хора са различни. Вайба, емоцията е различна. Ти не можеш да подхождаш по един и същ начин на всяка. Значи, може да пускаш една и съща музика, да речем, защото ти пускаш някакъв тип парчета, но не можеш да ги пускаш по един и същ начин, като отиш на съответното място. Защото, първо, в клуб вечерта може как така в Лондон да започне от първото парче. Тогава веднага сменям. Нали, аз имам една плейлиста, една, аз имам много плейлисти, но имам една папка, в която аз наричам плейлиста, в която съм сложил парчета, които държа да пусна и не трябва да забравям. И си казвам, и съм си ги подредил а, по някакъв начин на развитие. Разбираш? Обаче, в един момент, като видя, че от първото парче всичко скача, Абсурд е да ги бавя 30-40 минути Разменяш. да размия. Да, естествено. Тоест ти си имаш адженда, така да се каже, дневен ред, имаш си установен горе-долу някакъв ред на песни, но си имаш едни такива свежи попълнения, които знаеш при конкретна реакция от някой от публиката. Някой Виж, по някакъв път този е ред отива на кино. В смисъл, да. ти имаш, ама Ама в един момент неща, пускаш две-три парчета, в които виждаш, че хората с кефят. Да кажем, примерно, пускаш Latin House. Виждаш, че хората почват да танцуват. Само, че в твой плейлист има 4-5 такива. И след това обръщаш на някаква друга. Естествено, продължаваш. И затова има други папки, нали, музика, сещаш се нещо и така нататък. Миро, той е като секс, бе, човек. Не е ли такова? Не знам, не разбирам от такива. Не, не, в смисъл, аз го казвам в най-платоническия смисъл да, на думата, в най да. Чистия смисъл на да. думата, че ти просто гледаш на публиката като на един партньор, Ама и да. виждаш тя как реагира Действенно. и искаш да й доставиш удоволствие. ли, бях, бях, бях на комисия едно време, нали знаеш, казарма имаше. Трябваше да ходим на комисии и минавам при психолога. И той ми вика, ти, ти е с се занимаваш? Викам, диджей съм. Сигурно си мислиш че ти контролираш публиката, нали? Вика, ми, само ще кажа, кажа нещо, тя контролира тебе. Не ти нея. И беш много прав. Разбираш ли? Мисля, от <сък> там е връзка. И не ти какво искаш, защото аз много мразя диджеи, които отиват и казват, а бе, тия хора са мега зли и нищо не разбират. Не, че няма и такива. И някой път се окажеш на място с публика, която хабер си няма твоята музика. Но да, да ходиш всяка вечер в хаос заведения, които пускат хаос музика, да кажеш, хората са зле, не, не са зле. Ти си зле. Или аз ще ги науча сега, тук и ще им пусна най новите 50 трака от битпорт тази и Какво от това? Хората стоят, гледат, тръгват си, собственика казва, той повече не искам да виждам ми. Ти в диджей си. Да. Няма, то там е връзка, винаги е било връзка. Аз и не случайно, нали, последните години работя СМС, защото той пък ми помага тая връзка да стане още по-добра без да изгробяваме, нали, сега като чава диджеите, нали, долар вечер и давай, давай, давай. От нашата маса за Но по някой път на хората, защото с годините тази, този вайб на танци за да намалява, да намалява, нали, телефоните, нещо друго, нали, излизам навънка да пуша, наргилета, да, друго е. <рък> Балони, време време попърс. ги гледам, даже аз съм бил долу, прямо като сме с Дитракси, сменяме се, той пуска, слизам долу при хората, и чувам как някой ми казва ръце, ръце или пуча за и аз дигам. Иначе, да, иначе не се сещат. Да. По той просто това им казва, разбираш. Камон, пуча орхенза и е hey, някои такива дребни фрази. <към> Добре, а всичко ли е истинско умение? А, тези най-популярните диджеи в световен мащаб, те са там, защото са наистина най-талантливи и могат най-добре да напипат емоцията на публиката, или те са имали малко по-различен път, възможности, продуценти, а, сътрудници. Сега трябва да разделим на две нещата – диджей и продуценти. Защото а, преди, а, не, преди време, хайде да, диджеите имаха по-голяма тежест, нямаше много продуценти, бяха малко. Сега с развитието на всички тия технологии, компютри и програми, страшно много хора започнаха да процират музика, повечето от тях музиканти, отдаем се, получаваме са добре. Но, добър процент и добър диджей са две много различни неща. Някой в света ги притежават и двете, но са много малко. Аз бих казал 20% от всички, които хорат. Защото някой прави страшно някаква музика, тя слуша страшно, вече виждаш по тия стриминг платформи, така -на набира милиони, почва да го викат, защото парчето му е хит. Идва и направо ти казвам, сета е трагедия човек, защото той не е диджей. Даже сме имало диджей, които ми пишат, моля ми пратиш парчетата, които въртиш най-много там. И добре бе, човек, те те канят, дават ти няколко хиляди евро. И ти ме питаш мен да ти дам парчетата, които аз въртя в клуба. Окей, okay, дай ги тия е 1000 евро, нали? Ела и пускай. Смисъл, нали? казвам го, в кръга шегата, не става еднообще за, за пари. Но в крайна сметка, слаби диджеи, добри проценти. Има го и обратното. Много добри диджеи стоят в къщи, защото не продуцират музика, не се полизират чрез тази музика и никой не знае за тях. Не могат да се продадат. Мене това много не ми харесва, дори ме дразни понякога, защото. А, Просто разликата между добрия диджей и слабия диджей е толкова огромна, човек, че не мога да се представя, ще си е, се накефа, ще каже пати партито и в един момент този човек си стои в тях и никой, никой не търси диджей, търси някой да е набрал, поля... напоследък даже набират полярно си по инстаграм, защото правят рилове, да. Разбираш, сега това не може да бъде определящо. За качествата за... и уменията на конкретния творец. Та, и и нали, може би а, това са двете неща и вече от нататък... А, място, на което се намират. Тоест, в коя страна живеят и какъв пазар имат. Защото аз гледам, че на България продължава се гледа така малко... Бе, не знам, ни на страна от третия свят, те, като че ли... провинция, бе. Провинцийка. Ами, може би и Меджу не звучи готино, че диджея тая вечер в Ибиза, примерно, е от България. Много по-яко звучи, ако от Германия. Нали, прълно, или от Америка, или от Испания и така нататък. и то е Испания на нали си театър. Има бълчат. и лоби, със сигурност. Но, има и традиции. От тяхна има страна. лоби, има големите компании, музикалните а, на местно ниво там работят много добре. Намират добри диджеи, намират добри проценти. Има агенции. Човек в България няма една. Ето, е, казвам ти, кажи ми в България, аз познавам само един агент, който може да те продава извън България който има контактите. И примерно е казва, вижте какво тук България има два на три пича, които показват нали, нещо. Добри са, имат публика, имат милиони слушания. Дайте да ги пробваме в някой клуб, прямо по в Европа. Някой е, кой знае каква вечер за, не кой знае колко хонорари, да видим. Публика, публика, нали? Такъв агент няма човек. Докато чужбина има. Та отиваш в агенция, първо в Лондон, казваш и в Америка, защото и на двете места съм бил, и отиваш и казваш, аз съм диджей. Добре, какво пускаш? Това окей. Какъв хонорар искаш? Ми прехо 200 паунда. Окей, започваш. Ние имаме 50 клуба. Като агенция почваш да се въртиш тия клуба. И директно ти дават хляб. И видят ли те? Видят ли, че показва, защото ни тук в България то съжда, че показваме нещо повече. Но видят ли, че показваш нещо? Веднага, штрак, нагоре, в други клубе, други хонорари, почват да продават, те си прибират 15-20%. Нищо не емигрира. Що не а, не, там? не. много обичам България, човек. смисъл, аз а не ми пречи да живея тук и да ходя да пускам чужбина, разбираш. Да. Въпросът е, че наистина за заработиш така агенция трябва да си там. Започнеш първо по градовете ти, иначе почнеш да имаш разходи за билети, нали, за хотели и става сложно. И става скъпо. И да не си такъв кариерист, очевидно. Не, не, не става дума за кариерист. Аз искам да се развивам като диджей. Напротив, а, трябва да ти кажа, че последните една-две години все повече почвам да ходя извън България, което е супер. Но казвам какво липсва. Защото това е, може би, липсата е на стимул да няма много диджей, защото ние си говорим тук за няколко човека, които правят нещо в момента. След нас не виждам. Аз, млади момчета, добри не виждам. Или ако видя, след 2-3 години те се отказват. Заради етия неща. Разбираш, защото никой не ги взема. Нали, тук може би в България единственият човек, който представлява сериозно музикална компания, това са Virginia Records. Само те. Нали, с тях можеш да, да работиш, можеш да искаш, защото друг, друг, проблем. Харесваме някакво парче, искаме да направим ремикс. В повече случаи на 50% да речем, образно казано, айде в, а, от парчета ми за капелите по някакъв начин. Ние намираме по всичките ни канали за музика и си правим ремикс. Нас трябва само капелата. Нали, вокала. Всичко друго правим ние. Става много як ремикс, почваме да го пускаме. Хората се кефят. Тук след, следващата стъпка, даже преди да почнем и да го пускаме, е хубаво да го издадем. Греда. Не можеш. Ти ако пишеш на Sony или на някаква компания, здравейте, аз съм маскота, направили сме един ремикс, в 99% от учите не ми отговаря никой. Разбираш ли? Така. И от тук нататък какво става? Той остава в небитието. Или ако го пуснем на някакви приятели, или за фри download, Написах много проценти, правя, така, пускат го в фрин и хората си го пускат по партията и така нататък. Другия вариант е, отиваш приедно при Virgin Records и им казваш искам да издам, те пишат, намират този контакт, съм, кой е автора, кой е лейбъла, казват имаме в България ремикс, пращат им го, те го чуват, казват окей, okay, харесва ни, разбирате се вече кой какво, какви проценти за отчисления са дават и така нататък и се издава. Е, това е също голям проблем и пречи на българите да, да вървят напред, разбираш. Да, и в същото време, в крайна сметка, музиката е един интернационален език. Това е единствения език, на който се разбираме всички хора да, на планетата Земя. Така. И е така. лошо, че очевидно има и други фактори. Тоест, не можеш само с чист талант. Е, така, от малкия град в а, малката държава да пробиеш не може. до световната сцена. Както можеш да го направиш, да кажем, да. на Олимпийски игри. Да. Видяхме българските лъвове какво да. свършиха. Да, да. да. Не, виж, има, има талантливи хора в България, не само в нашата професия, а всичко. На нас не липсва това. Дори аз мога да ти кажа за там пък липсва музикален менеджмент. Не може собственика, нали, или управителя, нищо против, нито собствениците, нито управителите. Но една част от тях не разбират от това нещо. В смисъл, музикалният менеджмент е различен от другия менеджмент. Как гледат на теб собственици и управители? Гледат ли те като просто човек, който ще повиши консумацията на алкохол в заведението? Или те гледат като артист, който може да даде преживяване на техните клиенти? Сега аз ну, по някакъв начин успях, може би се дължим на характера ми или не знам и на, на твърдостта ми така, нали? но Успях да накарам много голяма част от тия хора, да ме уважават и с тях станахме и приятели. Наистина, много голяма част от в които хора, аз директно комуникирам с собствениците. Първо, както аз уважавам тях, така уважават мен. Разбира се, те, първото нещо, заради което ме търсят, е това, което правя. Второто нещо е това, че а, нали, има интерес, когато аз отида. Но, така отварям една скоба, която а, наблюдавам. Последните 7-8 години според мен е, е проблем някакъв. Значи, в България, то не е само с мен, стигна до момента, в който букинга започва до обаждане по телефона, езикането на един артист и там приключва всичко. Тоест, а, той-той е популярен, ще напълни клуба и те са край. Няма реклама, няма нищо, разбираш ли? И, и почнаха. Вече след пандемията на клубите е много трудно, между другото. В смисъл, имам много сериозен а, първо отлив на хора изцяло да иззад по клубове, много затвориха, сви се пазара, и, и сега те се чуят какво да правят и как да напълнят. Нали, да накарат хората да излязат да, да отидат и търсят такива като нас, които знаят, че примерно има интерес даре. Обаче ти не мога да разчиташ само на това. Защото а, ако един клуб капацитета му, примерно 4-500 човек. А, да, изключвам 4-5 имена, нали, прано, които отиват и пълнят винаги на 100%. Нали? всички са там, да ли кажем, заради тях. Аз съм окей okay, с това, но те взимат 7 други хонорари. Разбираш ли? Да. Докато, да кажем, един нормален артист отива и събира, примерно 30% са яко фенове негови. Между айде, между 30 и 50, да, да, да не бъда толкова скромен. Но другите 50% са клиенти на заведението. Като ги няма тия клиенти на заведението, ще кажеш, що ги няма, защото, примерно, не ги обслужват добре, нещо охраната им е направила или правилно не ги не харесват вече заведението или отворил друго заведение. Тогава ти нищо не мога да направиш. Да, обаче, ами аз го извиках, ама той не напълни, чакай малко. А, и няма и е реклама. Той ще се пусне в неговите канали. Не става. Ти имаш ли нужда от реклама? всички имат нужда от реклама. Всички имат. И това не знам някой бранд, който няма нужда от реклама. Дори най-големите брандове, да не споменавам, които те винаги рекламират. Знаеш много добре. И това би ти оказал всеки маркетинг специалист. Няма такова нещо да нямаш нужда. Всеки човек трябва да бъде особен, пък артист, парти, не може да не рекламираш. А ти договаряш ли си с собственици и управители? Не можеш да си договаряш. Не може си... можеш да кажеш хора, не рекламирайте ме. Значи това са. Аз мога. Въпросът е, като почна да казвам, Тоа е сега тук... Коса прави. Да, коса прави, почва някакви изисквания да има, я... Нали, Мани, някой друг. Разбираш ли? В смисъл, то можеш много неща. Въпросът е дали някой ще, ще обърне внимание. В смисъл, в България, човек, има с хора, не четат договорите. Подписват ги. Разбираш ли? Може да пише един милион, че имам хонорар той ще го подпише и ще ми го върне. Аз мога да се обзаложа. Аз се радвам, че ви и въобще имате в този сектор така. договори. Не, аз работя така. Аз съм от малко хора, които работят така. Имам си фирма, имам си договор. За всяко участие, граждански? Да. Не граждански. Трудов са води. До... Дози... Същност, той са води договор за услуга, извинявай. Договор да. да. От моята фирма към фирмата, съответно, в Куба. Супер. Там са описани нещата. Аз имам райдър, технически, нали, хотел, някакви такива дреболи. Примерно, които хората ги чутат, казват, окей, е и аз си готин. подписа много готино, защото нямам проблем. Първо ми се плаща предварително. Нали, знам, че тази дата ще е има. Нали, сега не говоря за летни заведения, в които да речем, ковали дъжд, там, когато можем, сменяме. Имало е случаи, в които не можем да я сменим. Дата отпада, връщам парите на хората. Нали, няма проблем. Аз съм такъв човек. Няма... Мога да ги задържа, защото това са форс-мажорни обстоятелства. В крайна сметка, кое е виновно мястото? Да. Разбираш ли? Но има и такива хора, които злоупотребяват с това нещо. Разбираш смисъл? Ние сме навън, пък те не са си направили реклама, пък а, няма много резервации и почва тъка така, нали? Сега, може ли, не може ли. Ама това са нормални неща от нашата работа. Казвам, че хубаво е всички да работят така. В смисъл няма от какво се предсняват, защото според мен за двете страни е okay. окей. А в крайна сметка, ако някой не иска да изпълни нещо или да, да ти плати, това означава, че той не гледа сериозно на това събитие. Смятай, той не иска да ти плати хората ти очакваш да направи реклама и ти нямаш полза от това, че отидеш, клуб. Ти нямаш полза. Нали? И във всеки момент той може да два дена при участие и ти каже, знаеш какво, няма да има участие. Каква тумба отивате на едно участие? Пълните ли една кола като дядовата ръкавичка, ти е един шофьор, някой да ти помага с тон клон или пултове ли? Какво представлява ти отивайки на участие? Ами, а ще кажа, ли имаш? маскота се кача на колата, взима си флашката и слушалките и ковара и отива на участие. И лаптопа, нали? Сам? Да, защото ем, преди пътувахме с МС-то, МС-то си пътува отделно с друг клас, защото той живее в друг град. Сега тук говорим за такова участие, в което сме поканени, съм поканен аз. И имаме участие, в които ходим аз, Дитракса и двете мс Те пътуват от едно място, ние с Дитракс пътуваме от София. Разбираш. Това е тумбата. От, от време на време се налага да вземем някакви неща, защото имаме едно парти, което се казва Дискотек, което стартирахме всъщност тая година. Нали, там има доста ефекти, такива стейч ефекти, които ние вземаме с нас. Не знаеш кой знае какво, но имаме две пушки с CO2, конфети, а, такива огнени фонтани, разбираш някакви такива работи, които славаме в колата, те не са нещо, нещо кой знае какво. Но в общи линии това, това е, нямаме шофьор. Со, виж, всичко това трябва да бъде така, както си го представяш, но не е така. Защото изисква някакъв ресурс, който няма кой да плати в България. Аз пък казвам, нашите клубове не са големи, ние не сме и голяма държава. А, средно заведенията са за между 300 и 500 човека. А, много голяма част от тях са без ход. Други с малък ход. Нали? Разбираш, че нашата индустрия, нашия пазар в България не е Ибиза, примерно, не е Германия. Нали? Там говорим съвсем различни неща. Дори и в Гърция. Нали? там влизаш 20-30 евро, да речем, вход. Къде в България има 20-30 евро ход? Чат пат на морето на откриването или в сезона на някой силно парти. Така е. Съем други цени са там. И стандарт. Имаш ли по тази логика клубове, които предпочиташ като големина на аудиторията? По-задушевни места ли предпочиташ? По-масштабни ли? Делиш ли публиката по Не. някакъв начин? Чар има и в малкия клуб, и в големия. Тоест, много различно изживяване по някой път а, на 100 човека и на ние толкова сме пускали. Ста страшно парти. Разбираш направо, чак умираш кев. И примерно отиваш на голям клуб, там пък а, голям клуб, даже да речем парти за 2000 човека. Там вече моса разгърнеш. Та... Виж, тя то, то, е пак един вид усещане. Писал като отида, да речем на Бедрум Бичи, още като беше открит и зад мен е морето. И то мириш на море и гледаш народа, дошъл, ма те заряда е съвсем друг. И ти, и ти се променеш, и ти пускаш друга музика и по друг начин. Друго е, отиваш в клуб, нали, право навънка е сняг, там пък уютно, нали, да, готино, готи, са различни, просто различни усещания. Сега, нали, може би, везната наклонява към лятото, защото нормално всички лятото отиват за две седмици и са на череща, докато нали, в града излизат петък, ама е по-друго настроението. Но пак зависи. Наистина зависи от нас. Какво ние ще им предложим и колко ще ги накараме да, Танцуват. А, да поговорим малко и за функцията на мс тата как, Каква е тази професия? Какви са тези хора? Какво изпълняват те? И това цялостно развито ли е в България? Ами, аз не съм открил топлата. Вода. Да, ние реално работим. Мисля, че сега, да, 2024 година ще е 10 години, откакто работя с. Аз работя с две мс та Каква е тяхната функция? Аз по-рано ти казах, всъщност те правят много добре връзката между мен и публиката. А, сега съм ходил на Сенсейшън в Амстердам. А, MC Jimmy че беше предполагам си очувал. Той беше направил много добро впечатление. Аз съм го виждал на парти в България и после в Амстердам като ходих. А, после бяхме поканили в Bedroom бич един румънец. <coughs> как се казваше, забравих, той даже имаше парче. Значи, те излизат са много рядко. Примерно, излизат това е да кажем така в двучасов сет през 15-20 минути. Ама излизат за 2-3 парчета и направо взривяват публиката. Защото така, е толкова им трябва по някакъв път на хората, само някой да им каже. Тук ли сте сега? Я искам Почухем да, ви видя, FD. да, искам да видя ръцете. Това е Sensation, това е Фейли Грант, това е не знам какво и хората малко, защото ти не знам дали забелязваш, но <към> голяма част от диджеите на всеки говорят по микрофона. Да, да. На големите фестивали, на Tomorrowland, на къде ли не, варят микрофон и горе, що говорят. А това е тренд в момента ли? Ма то аз не Или... знам дали е тренд, то може би е нужда. Защото имам, когато се толкова много хора и искаш, просто искаш, нали, освен музикално и още да им дадеш и да им кажеш нещо. Просто... Ама ти май не говориш. Не, днес. не. So, аз а, като съм работил в Джим Бим, съм говорил. По микрофона то беше, нали, добър вечер, нали, така. така. Винаги съм го мразил. Никога не ми е харесвало. Но тогава се поздравяваше, много бъкшиши даваха се, съвсем друга ера. Нали, тя още е има в чага клубовете, но разграничаваме нещата. Ние сме нещо съвсем различно. Но това, което им прави впечатление, е, че вместо да говоря аз, като диджей, просто имам е MC, който се явява още един вид артист нали, който излиза, той се движи, разбираш ли, понякога му слезе долу. Аз имам пушка, бутилка, носим с нас на партата, или с цел да просто малко настроение, човек. Малко те ти много скифят хората, защото също е нещо различно, когато отидем не Иначе дискотеката си е дискотека, всяка сенция е едно и също, диджея си е диджея, разбираш, ние отиваме, малко разчупваме самото преживяване, емоция. Това най-важно за мен. Аз презикам някаква емоция в тия хора. Шко не призикам емоция, го правя там? Крана сметка. Споменато Мороуленд, дай да отворим темата и за музикалните фестивали. Честно, с ръка на сърцето ти казвам, на мен това са ми най-щастливите дни Разберам. в целия живот, когато съм бил три дни на Tomorrowland да. и 4 дни на Untold в Румъния. Просто това е една различна реалност, дори. И можем да отворим даже и скобата и за Румъния, що така са такива а, фестивали. айде, и... що така става там? Виж, аз мисля, мисля, че тук в България по принцип, като започнем да говорим за думата култура, отдавна вече трябва тази част да бъде към нали, нашите партита, фестивалите с електронната музика, те трябва да бъдат част от културата. Аз съм чувство, че не са. Правят с какво ли не. Даже не знам държавата, още интересува ли я. Сега, нали, така, не обичам да обвинявам държавата под някакъв общ но някой дали се интересува всъщност, че тук има все пак някаква сцена, някакви артисти, може да има фестивали. Всеки, който се опита да организира фестивал, малко български джей ги отсвирват, както да кажа. Това е, братле, това ни е връзката със света. Дори, а, извинявай, сърбите правят екзист. Аз, аз, мога да, дам пример. Много и артисти им виж какви са. Нали? Не говорим само за хаос и гледки фестивали правят. Значи, на последните години а, аз къде съм ходил на фестивал? Бях миналата година в Бругас Бургас. Един фестивал, който се казваше Стереофест. Нов беше за мен. Между другото, беше много як. А, ние свирихме в а, втората вечер там, сълта, след. ах, как се казваше този македонеца. На порта ли беше това, извинявай? Да, на порта беше. Соломон, да. като дойде. А, не. Не, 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 не. Кой беше? Кирил, Джайковски беше пред нас. Не, той беше много интересен фестивал, в който всяка вечер завършваше с електронна музика. Окей. Okay. Един ден бях аз, преди ден ще беше Стиван и аз е нещо такова. Но а, фестивалът е много хубаво нещо, защото ти дава възможност първо да не сняваш задължителна консумация, която искат повече клубове, да платиш един билет, който обикновено е на доста добра стойност, но получаваш страшно много, от гледаш много артисти. В, една, един клуб колко артиста му Един. Двама трима пряко сили, нали? но това не знам коя вечер трябва да е, тя трябва да стане мини фестивал. Нали? Докато тук имаш промо 5, 6, 7, ако е от през деня почни и така нататък. И ти получаваш за тази сума, мога е да ти да пишеш само на бира и да слушаш само музика. Бърза вметка, Untold, 2017 година, билетът ми беше за 3 или 4 дни 80 евро за 160 лева аз видях най-добрите диджеи в целия свят Именно. Именно. на 12 открити сцени, една от която е един огромен стадион с над сигурно 30-40 хиляди души. Казвам. И там може да стоиш само да слушаш музика. Нали? Никой не те задължава да правиш каквото иде. Което България пак казвам, тук, тук има някаква симбиоза, която трябва да случи между артисти, промоутъри, община, нали, и съответно да речем министерство или там каквото е. Нали, всички тия хора да работят и да казват дайте тази година и ти като кажеш някой град искам да направи фестивалнията, гледат сега, ама, нали, ама що, ама как да не говорим, че другото, което мога кажа в фестивалите, там гаранцията за хубав звук е по-голяма от тази като тиш в един клуб. Защото клубите в България звука е... Абе нали... и не само клубовете. Отново говоря с мои лични, на всички. Мои да лични всички, примери. Постоянно ще, ще го правя това, защото съм фен на тази музика а, и, и тя е част от мен. 2016 година отивам първо лято в Ибиса. Много добре си го спомням. Последните ми партита в Ошуая, където посещавам малко. Да, малко преди. А, да дойде есента, примерно края на август или началото на септември, там съм ходил и на последното шоу на ВИЧ някога. Да, бро. Аз е така Супер. съм, съм да, и текли да, сълзите. Да, да, да. да. А, и се връщам в България и там озвучението в ушоа е кристал. В смисъл, не мога го сравня с нищо. И аз нямам такъв слух, нали, не съм диджей. Връщам се в България, седмица по-късно попадам на Coca-Cola Happy Energy Tour. Моите уважения, чувах някаква... Аз не съм бил. Сега хоре е доста добре звука, mm. но това е било в години, в които не съм бил аз. 2016-та, 8 години по-рано, просто беше такова огромно, ами, огромна дупка. То знаеш какво е интересно, но ти няма нужда да разбираш от толкова от саунта, то, то се усеща. Да не говорим, че когато музиката е м с качествено звучение, я чуеш по друг начин, въобще, то дори аз самия, като отида някъде където като са ми сложили, в най-добрите случаи, трябва да имаш 4 колони до тебе. Два баса и две сателитки се са казват, нали? Ай, просто казвам. Които да бъдат само за диджия, монитори, които ти си усиваш от пулта. Когато го има това нещо, когато само като ги пусна човек и той звука минава през мен, аз чувам детайли, то, то въобще те, те се пуска. Абсолютно също е усещането на хората долу, ако те чуват същото нещо. Обаче не можеш да отидеш някъде, някой сега прави звука, а, е, тъй, няма го връзвам а, стерео, ще го вържа моно. Представяш ли си, човек? 2024 година сигурно 50% от които в България с монозвук. Почваме от там. После. Дай да го обясним, защото не всички знаят. Ми. Моно е от един звук от двете колони. Стерео може малко повече Ми. ляво, малко повече дясно. нали така? Ти си представи една така картина, провъгълни, в която, нали, тук са ниските, от твоята страна казвам, и ниските, средите, високите. Цялата картина трябва да я напълниш със звук. Разбираш ли? Да. Не може да няма високи или тук ниските да си ги урязал и да искаш да, да чуваш качество. Няма качество, иначе моното е така. Разбираш ли се едно? Не става. Мисълта ми е, мисълта ми е, че първо това. Второ, говорителите повечето неясно откъде са. Някой ги бил правил, аз правя много хубави тон кола, не бе човек. Мафи се, ама правиш кола, аз правя много хубави кола. Да ама БМВ са хулите, които се правят, нали? И, и си, и Волво, и така са Аз фирмите. Това е хубаво, да. колония е добро. Не, не, сериозно ти го казвам. И сега ти отиваш, а, няма, няма, техника, нали? Или трябва да наемат, или трябва да донесеш ти. И не искат да си я купят. Разбираш ли? И ти почваш от там, от тия първоначални неща, да, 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 искаш да направиш нещо. Какво да направиш? Като не се чува, а не да е много, не защото серите за серите а... се обаждат. Не, бе, сериозно. И това ли си учувал? Е, е, ти е, сега се е едно топлата вода откриваш. <същ> това е на страшно много места има проблем с звука, човек. Защото клубът, те са някъде, примерно, или в блок, или в сграда, или близо до блок, или не знам си какво. Виж, тук, проблема е следния. При много години дойде един човек, вкара един закон за шума. Окей. Okay. Аз нямам а, против, защото ако живея някъде до някой заедине, и аз всеки ден ще се дразня. Да, обаче, верно, как се решават хората проблема? В Гърция, кулите, които аз коря, те са 4-5 кола, смятай, за по 2000 човека. На периметър от, не знам дали има 1 км, може 500 метра. Извън селцата, т.е. между двете корортни селища, тук посредаца са колите. С отворените тавани, както беше на време бич И музика се лее. Екзе, колко са до 11? До 11. Малко имат и да. вечер. А нямат, защото тук трябва да се появи общината да каже, виж сега, пичове. Ние въвехме закон, урязахме туризма сега. На вас приходите, ам там около вас, това са ресторанти, това са места за такова за спане, това са магазини. Всички тия хора в един момент с веждането на този закон за шума назад, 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 до година 2024, в която вече там който ти е покъртително човек. Нито някой иска да спи там, вече ни да ходи. Сега, като направиш така, окей, кажи, пичо, една зона ви дам, е тук извън Слънчев бряг или не се по пътя за някъде, няма да пречите на никой. Вие, примерно, вашия клуб е огромен, ето ви тук един декар един символичен найем. Нали се пак е държавна земя, примерно, някаква, нали? Правете и развивайте, защото за нас е важно туризма. Защото ти знаеш, че заради Бедрум Бич едно време страшно много хора идваха, не само българи, човек. чужденци там беше. Ти разбираш, че влиза един човек, другия пада на пяска. Толкова пълно, не сериозно, толкова пълно. Без на, на Аз съм стоя на сцената, нали? Тя сцената е в края вече. Тук зад мен е хора напред, ама някой от 2000 човека направо ми ръща да пускаш. Няма места, звънят ми приятели, молят ти се, не мога да станиш човек. Къде са тия хора? А смятай всички тези да дойдат там, първо са вечеряли. След това си намеря, при да вечерят са намерили къде е спът. Отишли са до магазина. Има нали? ли за... връзка това според теб въобще с цялостното западане на Слънчев бряг и понижаването е, е на таде. бройката хора? Това е причината. Но и не само за чуждестранни туристи го за говоря За всякакви. Много от а, населението на София вече предпочита зоната около Созопо, градина, Смокиня и така нататък. Именно това искам да ти кажа. Да. Нали, Сега те а, нали, до някъде малко се превъзпитаха и започнаха да предпочитат и дневни партита. Защото дневното партия, виж колко, колко е готино. Много е хубаво, човек. Естествено, умирам от кир. защото може да седнеш 10-11 часа, да се спиш, на другия ден да си свършиш пак някаква работа. Да, и през деня е друг. Да, обаче през деня има е, само лятото. Ами, другото време. Какво правиш? Колко? Два, два, месеца има лято. Само два месеца ще ходиш на партията. През... А, чакай сега, а те питам, защото това ми е много болно. Защо не се правят дневни готини партита в София? Есента. Ти а... много хубав въпрос задаваш, защото аз аз даже в момента си задавам въпроса, какво стана с София. Не знам дали знаеш, но пием клуб затвори. Бедрум има хора. Той е отворен. А, доколко знам, концепцията му е по-различна. И какво остана, екзе? Мисля, че е карусел. Къде друга не може да излезеш? Доколко знае карусел, концепцията им... Е... Говоря в момента, нали, какво става с хаос музиката? Да. Не с другата музика, нали? Първо, карусел си правят други партията бе да не се правят други парта. Къде трябва да излезе един човек, ако иска да слуша, е правилно, нашата хаос музика. Копети е много альтернативно, предполагам. Да, Н да кажем. Не, не, си за тази сцена Може би там, да. Или... Питам те, при условие, че един милион слушателя там или колкото милиони слушания слуша, има цето и те, значи някакви хора е слушат тази музика. Те, които искат да, да отидат в София да слушат, къде ще е слушат? Няма къде. Ние в момента, при София не пускаме. Другия въпрос, който ти задари. Защо никой не прави тук лятно-лятни партита? Човек, аз тази година имах а, едно руф TOP парти, на което аз си го инициирах, на което си представях компилацията, защото правя компилации вече 14 години. И реших за рождения ден на нали, компилациите да събера хора и правил съм го няколко пъти до сега. Миксираме на живо тази компилация, вместо да я правя в нас с а, примерно програмата. Миксираме на живо, записваме я. Видео засняваме и го качваме. И хората гледат. Това също е един тренд. Между другото, последните години, да пускаш, да запишеш всичко, като пускаш и да го качиш. Uh -huh. В YouTube хората, пускат си на и гледат. Вързан към колони, партията си правят. е, къдеща... е музикалния подкаст, за който си говорим. Примерно. Да. А, но мисълта ми е така, че а, в крайна сметка имаше едно друго ров, топ парти. Там то не се стояше от някакъв басейн с пука и така нататък, и в един момент пак се оказа, че лятото. Реално, а знаеш ли, само като бевихме парти, едно руфто парти в София, са напълни за няма 6 дена, 5-6 дена. Преди две години правихме едно друго, пак на къде беше там, Цар Борис, да, хотел отгоре. Там 10 дни, по-съмно забавихме, въпреки че писахме събитието 10 дни преди. Kitchen, kitchen 50 50 50, 90, 59. Да, забравям вече имената. Kitchen 59. Пуснахме 10 дни при събитието, че има събитие. Предснявахме се, че няма време. На седмия ден бяхме разпродали всички билети, от ние си взяхме билетите. 300 билета. Момчето, което дигаше телефона, това е и мой приятел, му се обариха при още 300. И това го казвам съвсем сериозно, които го питаха да тръгваме ли от Бургас, ще, има ли, ще можем ли да влезем. А собственика каза, енав, защото а, нали, стига толкова, защото завали. Не мога ги вкараме вътре е проблем. Значи хората са жадни. Сряда вечерта на 31 август. Е така, обявихме го от 7, аз почнах 8-11 свършиме. И беше в Раш. И защо, защо не се правят? А, знаеш ли, истината е, че аз като любител на тази музика и любител на този времеви диапазон, понеже аз много ценя нощния си да, сън. И зимата ще ходя на това. Добрия, и януари ма... ще отида. За задаваш се въпроса, защо не, аз задаваш се. Ами задавам е, си го и къ... се дразня е, къде, са, къде са, хората, които могат да направят и имат местата да направят тия партия? Няма бе човек, разбираш смисъл. Но... Не им се рискува ли? Не разбирам. Не, то не става дума за риск. Аз, аз ти казах липсата на повечето места на някакви хора, а, тип музикални менеджери, ай да не бъдат някакви като мен, приятно, ли, който разбира да речем толкова от това нещо. Но просто някой да мисли малко. Абе, какво мога да направя? Как да го направя? Разбираш, мисъл, ето, видях там, видях там. Виж, то артист има интерес към него, той, защото могат да се въртят. 4-5 човека могат да се намерят. И да се въртят на един диапазон от 2 месеца. Супер човек. Знаеш колко яко да свършиш работа, ти ще се оправиш вкъщи и да излезеш 8 часа. И да се превереш 12. Пълно достатъчно човек. И ще бъдеш най-хепи човек, защото утре мога на работа и да бъдеш адекватен. Абсолютно. И да си бил на парти, и да си слушал, защото това е Нали, знаеш, партата са един вид така, почивка от цялата тая, а, този, този стрес, който всеки ден го имаш на работа, пътувайки в София, в ангажменти. Нали Ти разпускаш на тия парта с любимата си музика и диджей, и така нататък. Не. Няма. А това зимата може да се прави дори по обяд, защото тогава е светло нали, в този сезон. Аз като говорим сезон. за зимата, е да ти задам и другия въпрос, да си го зададем. Да. Айде. Зимните курорти. Ти гледаш какво става по Крушавел и другите? За кипарца, ами Уинтер, а този Морален, зимния. Тумар, тумар, лен, зимния. Добре, бе, ние, имаме три топ курорта. Ние имаме супер държава. Морета, плажове, зимни курорти. Значи Борец, Банско и Пампоро са задължителни зимата в сезона, в който каратски хората през деня да правят партията. Сега, те ще в нашия отговор някой, ние правим. Говорим за такива партита. Пускат нали, по-силна музика просто. Резидента пуска музика. Говорим да поканеш артист. Тия хора с кьори да им дадеш нещо. Нали? Ще ми кажеш, че не може да намерите спонсори или хора, които искат да се включат в едно такова нещо. Да си сложат два борда и да кажат днеска партито е на Ерис Кой Брант и сме поканали Ерис Кой Диджей, бати хората. Со so, не всичко понякога трябва да е пари или нула, това е 10 плюс 10, 20. Нали? Смисъл, Партията и рекламата не са само вед, веднага приход. Разбираш ли това искам да кажа, което хората не мислят. Значи, ти си брандираш на парти, викаш си публиката, после тя почва да асоциира твоята марка. Да. Тя я вижда. Нали? Аз викам, правилно партньор, той прави дава някакви пари, прино, аз да си направя компилация или да заснеем това нещо. Ама после този, този бранд става разпознаваем. И като ти като виж пет. Десет вида вафли ще кажеш, а, тая е от на маскота диска, нали, я да я пробваме. не е ли така? Кажи ми, начко, виж, десет вида вафли, как ще избереш коя да, да консумираш? Ще почнеш да четеш, нали, евентуално, или ще си кажеш, бе, аз знам, ще си взема една, дед, знам. Не е ли така? Виж сега, да, прав си за това, а, някои хора много могат да ми се разсмеят на това, което ще кажа, но вярвам, че така може да се възпитава и добро отношение между хората. Защо? Защото е, аз в дневни партията е. първо се заговарям с супер много хора. На фестивалите, на които съм бил, особено на Tomorrowland, Абсолютно. това са едни знамена от над 100 и не знам си колко страни. Аз не съм спирал да говоря с всички. Всички са ужасно щастливи. Комуникират. Е, настроението, вайба, така наречен, е извън всякакво сравнение с едно парти, което ще бъде нощно време в тъмнината на клуба. Ама не, то виж. Където там дори не е позволено на жените да си говорят с мъжете, защото други мъже и гледат. Първо, си адски прав. Второ, в крайна сметка, музиката е едно от нещата, които характеризира един човек. Тоест, ти за да се охарактеризираш себе, защото ние всички сме хора, нали, като същества, обаче, ко не различава. Нали, аз казвам, че съм елис какъв, ама защо съм елис какъв? Защото слушам такава музика, защото се обличам така, нали? реално музиката е една супер важна част, която те за човек си. Нали, да, да не стигаме от тяната музиката възпитава или не. Просто тя те, те, прави такъв какъвто си, за да се покажеш на хората, иначе те как ще разберат. Идентичност. Именно, в смисъл. Обаче имам чувство, че от време на време е някаква захвърлена така малко, разбираш ли? Тя е последна, да не казвам на кое кое, но защо? В крайна сметка, това е част от културата на нашето време, в което живеем сега. И ще си остане някъде, нали? И, и никой не го интересува, човек. Някакви други работи, нали, смисъл. Не знам. Много, много... Не знам даже с кого трябва да, да се коментира това нещо, защото според мен крайно време са промени. Мисъл, а, първо, че поколенията са променят. Второ, а, света са променя. Да, обаче, това е, е един цвят от цялата палитра на изкуството и на музиката, което някакси Разбираш ли? Винаги си задавам въпроса хипотетично, какво става ако и аз изчезна от картата? Някой ден ще си Да пускам, нали? Mm. Дай Боже да е много далеч това ден, а ставам на някакви хикс години и... А, знаеш ли кой ще ме дразни? Ясно е, че трябва да се годни някаква приемственост. Ти, което си научил, да можеш да го предадеш Истистина. на някакви хора, Истистина. които искат да... Uh, хвана този занаят. Въпросът е, че конкретно електронната музика, особено в нашата държава, е заклеймена като uh, някакъв проводник на наркоманията, едва ли не, на някакви субстанции и, и, и прочие. И аз мога да го кажа като човек, който е излизал много в 20-те си. Няма никаква връзка между музикалния стил okay. и това какво консумират хората като субстанции. Началга човек. Се, се, вземат супер много тежки наркотици и затова това никой не говори. Ти може не го да говори. не на, да музика, ти може да си ги вземаш и по всякакъв повод. И на парти у вас. В смисъл, това какво общо има? И когато и музика да слушаш, пак може да си ги вземаш. Разбираш се, едно сега прямо да кажем, трева да са пушена на определена музика. Няма такова нещо, че ще пушиш трева, която си искаш. Само музиката не може да я свързваш с определен вид наркотик или че е управлен, поведение има някой. Напротив, нали, малко ли а, пък говориха още и за клубовете, какво са било случвало там по Пълни глупости, човек. И зад някакви хора говорят за клубовете, никога не са стъпвали в клуб. Още повече, човек, питайте някак нас. Аз работя 23 години, аз мога да ти кажа веднага. Дали има връзка, дали няма връзка, кой какво прави, кой какво не прави. Това няма нищо общо, нито с клубинга, нито с музиката. Ама по-удобно по е, нали така, защо? Тия става по света, човек. Добре, аз човек, как живеят тия хора без чалга там. Те трябва да умрат. Не мислиш ли? В смисъл, няма, нищо против нямам чагата. Винаги е, ще я има и е добре да има. Но те питам тия хора как живеят в чужбина без чага. Какво правят тия хора? Що не са гърмяли вече някъде? Защото нашите тук не издържат, нали? В смисъл, в един момент, какво си мислиш? Стоят нашите партии, после отиват. Тяхна работа. Това си е като ги е кеф да ход Нямам нищо против, разбираш. Въпросът е, нали, че, пак казвам, трябва да се обръща внимание, че има и други цветове. Не е черно и бяло. Не. И може и на някой да им хареса. Аз съм дал например, пример с една моя фенка, беше на много малка човек. Нали? Излизаше, не знам как, как е влизала в тия барове. Баща е, мисля, че беше някакъв... Не знам, не знам. С някакви контакти влизаше. Тя ми пишеше след партитата. Миро, това парче на кого е? Миро, това парче на кого е? И в повече случаи ме питаше вие за някакви ремикси. На Майкъл Джексън. Как според теб тя е стигнала до тия артисти? Чрез тази музика. Тя, значи, никога аз да ги знае. Не, че не е невъзможно, но, примерно, в нея поколение друга музика. Правиш пряк път към образци от изкуството, и да го кажем. То, по и то към егати готината Събран. музика. Нали, ние mm. пускаме ремикси на, на, какво ли не човек, на рок, на поп, на диско, на всичко. Обръщам внимание и на малко по-малките населени места в нашата мила родина, че там те хората нямат избор. Имат буквално едно максимум две заведения и е ясно и на двамата, точно е, Аз какъв мотив, стила там. Дам, един пример. А, ето сега бях преди две седмици в Ямбол. на 10 август. Нали, предпоставка на 10 август в топ от сезон, нали, първи 15 август, знаеш всички са някъде дали на море, дали някъде друга. кажеш трудно, Даже имам чувство, те, само самото заведение не мислеха, че ще се напълни чак. Знаеш колко парти, човек. Знаеш колко много хора. Знаеш, стояха. Не си тръгнаха. Имаше завъртане. 20% от клиентите заминаха други дойдоха. Останаха. И, аз трябва да ти кажа, че го давам на факта на това на няколко причини. но, нали, че да кажем, познават ни, знаят какво правим, харесват музиката и така нататък. И имам чувство, че то отлив от Черноморието, започна да, да се освен в посока Гърция, което е абсолютен факт. След а, една седмица ще ходя да пускам значи, за трети път това лято. За първи път ходя толкова често в Гърция на един бич бар. Който е, значи, северната част е залята от българи. В с бич барове напоследък тагват страшно много хора, че се пускат моят на тия бич барове и той не закъсня букинга. Да. Супер, много се радвам. Но една част от тия, които не могат да отидат в Гърция, започват да ходят на разни... Или стоят в града, или ходят на някакви альтернативни места. О, един бях първен човек на Хисаря. Има там някакъв комплекс, не бях хубав никога, термин хисар казва. О, гледах ви я, така, симпатично изглежда. Първо, почвам, защото аз съм малко от хората, малко по-изкривено поглед имам, нали, в кавички. Първо, страшна кухня. Нещо, което на наш Черноморие е много трудно. Казвам ти, като човек, дейт съм живял, стоял от колко? 10 лета. Как, как каза името? Терми Дехисар, казвам. Терми Дехисар. Да. Подчертавам го, защото направи комплимент на кухнята, което е пряка покана на собствениците на това мило заведение да изпратят малко от кухнята и на влогъра по проста причина, че направихме мега тежкото продуктово позициониране. А, Благодаря. А, а, и аз. Сега, а, казвам първо, храната супер. Второ, момчета, направили се сцена. Купили си озвучение, сложили си маса, практикавали, нали? Аз къде отиш? Добре, ти знаеш, че там се чуваше брутално добре от повече от 60% пранкулите в България. Значи ти какво става? Отиваш на термини, Хисар. Аз ти съм казвал, де, по енерция, по енерция, отиваш на този басейн. Как тези тенис като тук, на нали Отиваш на този басейн, а, плащаш си някакъв ход, получаваш минерална вода, получаваш слънце, получаваш повдивчанки получаваш, което е но... Вярно е. So, Вярно е. Много готини hey, мацки имаше. По-бански. И, и в крайна сметка имаше и селекция музикална и готин саунд. И е, добре, ти ще предпочиташ да отидеш според те. На някакъв гарен бич бар, дето ще ти взема съдърът гърба, ще няма къде паркираш колата, защото там има е паркинг. А там или ще си я паркираш, ще вземат някакви, не знам какви, ще платиш някакви бургери, не казвам колко пари, ще са гадни най-вероятно. Не винаги, но в повече случаи. И тогава ако правиме? И най-вероятно и да може да не е окей. Okay. Не, не съм ли прав? Когато си прав, си прав. И хората си казват окей. Okay, отивам си, вземам си там за две-три вечери апартамент, че къпя си със сега. Морето не се сравнява с басейн. Само нарочно е правя тази асоциация, защото ми прави впечатление как последните години 2-3 народа от нашата Черномория го намирам на някакви други места. И реално Черноморието работата не е окей. Okay. Не знам кога ще го разберат, и по-скоро дали кога ще го променят. Защото аз лично 10 години почивам в Гърция. Нали? И трябва да ти кажа, че от година до там все повече и все повече българи. А и сега, като влезем и в Шенген и няма въобще спирането на границата. Направят ли магистрата? Повярвай ми. То не, че вече прехода не е бърз, но направят ли магистрата? Влезем ли в Шенген? Дови... Зна... Трябва много сериозно да помисля, човек. Това. Останал, останали са някакви хора, ходят, аз пак казвам, аз съм родолюбец и обичам България. Но има някои неща, които трябва да се променят там, и докато не се променят, много хора няма да отидат. И ще си вземат пулката по трудния начин. То това е. Не знам, що вече не са се язели. Честно ти го казвам. И... Трябваше да са се язели. с брат, лакомия. А и не, не искам да генерализирам. Има много свестни собственици има. на хотели, заведения има, и прочие. Но... но масово се Виж там са усещам... много дълбоки нещата. Да, да не влизаме още в тази тематика, защото ти си каза, че два часа сте достатъчно политика, затова а, мисълта, ми е, мисълта, ми е, че е добре а, да гледаме, защото виж, румънците човек имат погарен климат и се радват на един северен плаш, който ти представяш да отидеш на Доран Колак и да правиш парти. Мисълта не е лошо. Ще издат сигурно комарите и ще е супер студено. Обаче въпреки всичко румънците се правят над Доран Колак нагоре, на тях Не в ли беше техния фестивал А там? Те там правят няколко. А няколко правят? Да. И извинявай, те правят на плажа фестивал, ние не можем така ли? Що? Щото някой измислил закон, другия не знам какво, ама това плаш не мога ви го дам сега, ама това не може, онова не може и до там. И потока, Гърция, Румъния, Сърбия, Мания и България. Кой фестивал ще ги събере, кажи ми. Едно време идваха на Солара и на Бедрун, като се правиха тия съвмести вен. там беше пълно човек. Идваха дори други държави, хора се кефеха. Защо спряха? Заради закона за шума. Значи Валерий Семенов с тия акции, аз, аз не знам, що за политик трябва да да й отидеш на 10 август, в пика на сезон, когато ще са излезли. И да дръпнеш шалтера а... на заведението. Веднага, веднага си задавам един въпрос, а, много важен. Ако това се харесваше на хората, той що го няма в момента, този човек. Аз не го виждам от доста години, нали? Защото си е изпълнил мръсната политическа поръчка да забогатее и да обслужи така, нечи даре, и други ама, интереси, ясно е. Даре, ама сега забелязваш как почва пак да се обръща вятъра на другата посока. Тая година заговориха, че ще се, разбера, се, разберат с общината за до година. Тая година да правиха едно партия. До година ще се разберат да направят пет, които община ще им разреши нали, да, да е послешма. И айде пак сега Виж, там имаше някаква лична вендета. Аз, понеже Следя политически процеси горе-долу, въобще на никого не му пука в тази държава нито за летуващите, си, нито за клубовете. Що се си, си намират така клубовете за някаква вендета и да си измият нещата, Тъй, това не ми харесва. А, не, и, и с медиите се случи също, с закона за хазарт. Може Но да, да не навлизам да, в... Да. Но а, сега в крайна сметка за това спряха там партия, защото по след 11 часа нямаш право да дигаш шум. И реално идват един път и на втория път трябва да спреш музиката или да запечатат заведението. Добре, кому беше нужно? Да, някакви хора съм, са пак казвам, не съм против това, че трябва да бъде тихо над хората, които спът. Разбираш, но направете веднага нещо. Къде да отидат този туризъм? Ти, ти сега този пътникопоток поток го губиш. Край. Къде е този пътник поток? В Гърция, а, някой на Созопол, други на басейните, разбираш наистина режат опцията, не дават альтернативата. Винаги правим нещата наобратно и се сещам за това, как изграждаме дори нашите квартали и улици. А, Ние строим блока и след това оставяме абсолютно всичко разкопано. То няма улица. Едва му стигнеш новото си място. Да. В чужбина не, не генерализирам, но на места в Италия, дори бях наскоро и ми направи впечатление. Първо се прави пътя и после вече надграждаш около него. Я сграда, я нещо друго. Ма тези нещата са много простия човек. Има си хора, които трябва да отговарят за това. Кой разрешава да се строи като път? Примерно. А, кой разрешава да се строи инфраструктура до блока? Нали, там, примерно, мъсен канал, течаща вода, ток и така нататък. Кой разрешава? Аз гледах, кой беше при... Две-три години беше. И го питат някакъв там районен кмет. Добре, а, сега това вика, как ще го правим? Не знам, ами при това, що се е случило. Ами, то се е случило, защото се е случило, ние сега сме дошли, то положението е заварено, дай да видим какво ще правим. Значи, то се е случило, защото се е случило, бе, човек. Разбери защо се е случило, кой носи отговорност да се случи това нещо, разбираш ми се. Ама то, то гледай, до така степен са изкриха нещата, че так, направо не искаш даже и да говориш. Всички са отвратени, ти не виждаш ли? Аз ходя да гласувам, Ама не знам дали тези деца там си дават сметка, че никой не ги ще. Ама всичките заедно в купон. И докато не се променят или не дойдат някакви нови хора, на които да повярваме и да им дадим някакво време доверие, нищо няма да се променя. Сега това не е бизнес да сеним с тези сега на тази маса. Ти да ми кажеш маскота, виж сега, искам да направим това, аз искам да, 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 спечеля това, ти ще спечелиш това, и ние седнем с тези, стиснем ръката или да се скараме да кажем, пич, ти лут ли сега за такива пари или за Ерис Коня го направят. Това не е начина да се разбираш в, когато искаш да защитаваш интересите на народа за хората, които сте избрали най-вече да боравиш с ни средства, които не са твои, а са мои и твои. Не може човек. В смисъл това абсурдно, защото е. даже не ги гледам и много хора не гледат и не искат и да ги гледат и не се интересуват. Не искам да не влизам в Няма, тази Няма, казвам само моето мнение. В това защото... Полезе, защото. Зачекнахме тази тема. Да, край, това е точка. мнението на много хора и аз не съм на това мнение и аз вярвам, че трябва да сме по постоянно активни. И, и аз и сме дънакоплаци и съм активен и много неща правя, но не знам дали ти прави впечатление, че ние си говорим за музика, но тя е пряко отражение на всичко, което се случва, защото тези хора, които идват на тия парта, това са обществото ни, което живее в цялата тази... Абе, не знам какво да я нарека. Всичко е политика, то това е истина. Ама, всичко води ай, до малко там. вече да се потърсим и да почнем нали, по някакъв начин да мислим, да изискваме и нали, защото пати казвам, това са пари, които даваме всички и не са малко. Ами благодаря, че оказваш, аз пропагандирам развитието на гражданското общество в България, така или иначе. Естествено, Тази гражданска активност. Естествено. Дори да сложим на ниво клубове, има забрана, събират се всички музикални фенове, отиват на протест 5000 души. Как така ще е, изпирате музиката? Сега тук идва вече. И ще го направят тук ли? Идва една друга тема Менталитета ни това разбирането, тото наща, нали, там горе в оне парламент е отражение на обществото. Прека. Да не мислиш, че те са по-различни от тези хора. Ето аз ще кажа, те ще съберат, един ще гледа другия сега и ще каже, а, а, той, изкарва повече от мене, защото е на по-хубав плаш. А, той на него са му дали по-хубавата ивица. Да, вече се съгласявам аз с него, защото сега съгласим всички на едно, при него ще ходят повече а, певици и повече хора и, абе, я си гледа работа и край. Е оп... Или ти какво ще ми дадеш? То обща, ако дойда? общата цел за общо благо, аз това в България е някаква кауза предута почти. Не, че не се случва, ама така, нали? Да се съгласиш че от себе си да дадеш задна, за да общо благо ти, добре ли си, кой ще го направи това нещо? Това е проблема. Защото те наистина не знаят, че ако се съберат и направят една крачка, по да направят втора, трета, в един момент се дренеш и ни добре, че го направихме, всички сме добре сега. Те искат веднага. Разбираш, почват сега да мерят. Той сега толкова ще изкара, другия толкова сега. Не става, човек, така смисъл. Ами Благодаря ти, че оказваш казваш. Нестина, не то го има като проявление на кажа, всички места. Аз мога да ти кажа, чисто диджеите, да не мислиш, че някога всички диджеи са се събрали и да си кажат, абе хора, примерно хаос, хаос музиката, абе хора, виждате ли, че нашата хаос музика почва нещо, да не се слуша толкова много. Виждате ли, че примерно една друга индустрия ни смачква, Нали, дайте да видим ние като каос, като диджей, защото някои сме и музиканти, правим музика. После с нас идват и българските изпълнители, поп-музиката. Всичко това е едно ядро, което в един момент, ако заговори и започне да, да действа така общо, ще виж как ще почне един, едната част от нещата да, да, се изравняват. Нали, да не ги наричам сега другия жанр, защото ни трябва малко да се учим от този поп-фолк, защото те са голяма индустрия. Ако пречи да има така индустрия в другите стилове. Mm. Питам, какво пречи? Нищо не пречи, но ние хора са взели. Развили са нещо. Имат си телевизия, имат си радио, имат си... Какво си искаш, си имат. Правят си клипове, инвестират са в клипове. Артисти. Постоянно човек. А... Там има една... Брат, там има една много сериозна взаимовръзка с а, а, групировките от 90-те. И тяхното влияние върху издрастването Съгласни на този съм. жанр. Както и турбофолк. Сега, а, ние сме на Балканите. Сега. А вие сте нещо западно. Да, така е. То обаче, това е проблема, обаче, идвате бавно. Обаче Запада е много по-голям от Балканите, нали? Съгласен съм. Ходи а го защо, е? защо в съседните страни е точно така? Защо при тях? Защо в Румъния? Защо в Сърбия? Защо в Гърция? Че аз сега, окей, okay. гръцка музика. В смисъл, аз тия в Гърция, ма кефи, гръцка музика на таверна кът седна, защото усещането ми с морето и с полха и с въздуха е супер. Тук като седна е, къд, че е гръцка музика и ми звучи по друг начин. Но, там в повечето бич е да ще чул гръцка музика, ще пускат друга. Ето, аз дори гледам примерно сега на не знам дали обръщаш внимание на Кайни Мюзик, 100% си ги слушал. Но е правиха едно парче, Адам Порт и цялата банда там, Мув, което е страшен хит сега. То е страшен хит в Гърция. В България идва с един месец, човек. Два назад. Аз бях го по помня, щатите април месец. А, на този а... О, как се казваше парчето. Бенсън Бон. Да. Как скажеш парчето? Е, там го щупваха. И сега се чакай да като в България. Това парче някои пускали парят никой. Защо? Значи ние чакаме нещо да стане някъде нещо и когато видим, че е станало мега голям хит, оп, почваме да го пускаме в България и викаме ето, виж как разбираме от музика. Нищо не, не сме вкарали ние. Тоест, ние имаме около 2 месеца лак, така ли? Някак път повече, но примерно, да. <сък> да, да някак път закъсняват много нещата, но да кажем 2-3 латенцията <сък> <сък> месеца, като една от причините, е да почна да правя тези е беше точно тази, че една определена музика, която аз харесвах, и тогава много се въртеше в Ibiza, Ibiza House, и, на, и Биза Хаус, не знам с как я наричаха, стоях и гледах в България към, защо никой не пуска такива парчета? Седнах с един ден, събрах една компилация, направиха и тя къде взече гръм на човек, един интерес. То собственик на Бедрон вика супер музика, е това искам тук в клуба и оттам тръгнажат. Значи ме, преди 15 години, съм сигурен, че 60-70% от музиката, ако не бяха компилирал, никога нямаше да се чували. А оттам изкачаха страшно много хитове, които хората си търсеха, после си намираха, слушаха си оттам, някой радио се закачи. Ти само се замисли, ние нямаме. Ти видява си по телевизия, по радио, някаква така... Айде да не е хаос, класация. Клуб на общите, тази музика не присъства, бе, човек. Защо? А гледай какво става по света. Ти отиваш, кайне мюзик, гледаш на Египет, на пирамидите, с тяхния стил е някакъв дип мелодик афро замалял. Аз така викам. Въпреки, че ако трябва да съм честен, в колата много обичам да такава музика. Да. И, и те питам как толкова хиляди хора са там и ги слушат. И ние в България въобще не знаем за това нещо. Mm. Добре, защо? Mm. Кой трябва да обърне внимание и да каже хора, има и някаква друга линия, ние минаваме така споредно и се едно... Салфетки, Батко. Салфетки. А, не, а то, виж. Това е. а... Не обвинявам хората. И аз не обвинявам, но това е реалността в момента и просто я е констатираме, защото реалността понякога е и тъжна. Така Ти е. обаче правиш един много хубав Опит за привнасене на световните тенденции, визирам твоя музикален подкаст и а, тези дълги сетове, които ти публикуваш, но то не е сет, както хората си представят просто една снимка на маскота или някое лого на Бедрум, или нещо подобно. Вече качваме на следващото ниво: едни живописни картини, на които ти пускаш тази музика. Разкажи повече. Сега, а, значи това е на нас. Моя спонтанна идея беше, въпреки че, пак ти казах, само от начало аз следя страшно много извън България какво случва, но пълно нормално. Артистите, които харесвам, какво правят, просто в един момент се появи този тренд да, да си направиш видео към сета. Защото преди правиш сет, качваш го в каналите и в YouTube с една картинка и хората го слушат. Обаче в един момент явно става скучно. И започнаха да се появяват някакви такива, видеа от някакви топ локации. Как ти казах, Дейт Гита на Буршалаб горе. Имаше едни немци. А... Ох, как им забравих името, не нема... бяха мисля, че Косми Гейт. На някакъв руфтоп. Нали, сега говорим за Нью Йорк, нали, за някакви страшни гради, обаче окей, ние също е какво да покажем на света. И аз стоя и си говоря с Дитракс, радио шоу, което се излъчва по Радио Нова. Колко пъти беше? Първо беше всяка седмица, после на две седмици, един път. Ири когато свърши радиошоуто ни сезона, ни, ние започваме да правим бест с най-добрите парчета. И го правим два часа. И аз стоя, си говорим даже по скайп, обсъждаме парчетата за сета. Скайп ли бе, брат? Скайп, <laughs> Издавам се колко съм стар. Файбърът <laughs> те каза, запишем си в мирката. <laughs> дай, в мирка съм си писал. Скайпа yes. приключи скоро. А, наистина, май го няма вече, но а, в Вайбъра. И викам, добре, ме? дай да, викам да направим едно видео на един приятел, който се занимава с оператор. Даже не беше кой знакъв професионалист. Къде къде? Викам, сега ще звъня на една приятелка, като каям със къща. Да, от в нейния двор. Зонах и тяка няма проблем, чета, идвайте. Така записахме този първия сет, който направо брутално страшно. има хили... милиони 200 хиляди човек. А за българския стандарт, за електронна музика, Като това си е Че, си че YouTube вече не е това, което беше едно време. Нали, не върти толкова много гледания заради тези реклами. Много хора не се абонират в България и така нататък. Вече не мога да пращи тия милиони. Ние не си купуваме. Мразят тия неща, защото няма смисъл. Това е толкова бумърско, че няма. Къде... Имаме канал, In Ти TV се каза, който е добре развичи и се колко хиляди фена има. Надявам се, стола стигнем и някой ден. Та в, в, него ни следят хората, особено сетовете. И реших така някакъв по-различен начин и хората го харесаха. А защо не го правиш това на регулярна база? То наистина се превърне като в традиция. Кажа, всичко е бюджет. Веднъж на месец, да кажа. Да, обаче това струва бюджет. Ама ясно, ама си струва. Струва, струва си, много. ама ти реално нямаш никаква пряка печалба от това нещо. Ти го пускаш. Е, моля ти, се, това е ми... страхотна популяризация. Не можем за популяризация, да, но не можеш да монетизи... монетизираш, такъв клип. Разбира, защото вътре е и... музиката. Да, да, брат, ти имаш достатъчно участие и без. Аз се това, правя регулярно. Аз се правя регулярно, защото ние всеки без го снимаме, с включение на последния. Тая година вместо без да снимах това а, компилациите. Гледам да имам един път поне в годината, макар че ми ще да не е един път, а са поне два. Намерил съм и локации, Въпросът е, че не ти казвам, търся някакви партньори, защото не са толкова ефтини тия видяла да ги направиш качество. Не, със сигурност. И това е един То са ресурс. Са дронове, камери, те... обработка. А, бърза вметка. Любимия ми диджей е Кайго. И новия му албум беше на един. Харесвам го. Щях да кажа DJ да. ли е, защото аз го смятам за музикант. Но музикант, да речем композитор от да. талант Да, смисъл. Да. Северен народ. Хай го харесвам. Реми сме правили, но него го Велико, трябва да, да ми го... Да, да го, го Новият му албум е на едни скали, очевидно в Норвегия и то е цяло шоу. Смисъл за едната песен. Те са на един... А, буквално, все едно е на края на света, да. на една скала 5 на 5 метра. Да. И надолу е пропаст. И виждаш едни 100-200 метра. Аз Влизат... казах, тренд. Да, в смисъл, той е цяло шоу, това искам да ти кажа. За първата песен влиза цяло пиано. Той си свири, пее някаква мацка. Изнасят пианото, на втората песен идва певец, разхожда се около него. Цяло шоу за един час. Но ти знаеш ли, то другото интересно, което мога да ти кажа в тази посока е, че две локации бях си харесал. В София едната беше, един, не, два покрива бяха и на двете места, в които пише им. Казвам, каква е идеята и а, не Добре, защо не? Хора, аз популяризирам мястото. Хората гледат интересно име. Нали, Първо, сега с общините, в които снимах на, на долу на. Как се казваше, че ми изкочи Тюленово, там нямаше никакъв проблем. Съх на общината, те ми разрешиха, отиваш на скалите и снимаш. Това го видях, да. Да. А, другото беше на един покрив в Плодив, понеже там имахме контакти, нямаш проблем. Не, ти каза, малко хората са така. Казва, ти кажа, скептично настроени. Те още дори не разбират какво искаш да направиш. В крайна сметка ти Uh, пускаш ти музика, стила, който харесваш и поляризираш определено място, град. Аз даже исках да го правя на различни готини локации в България. На Царевец. Царевец, там поне мога. Андиас има... мисля, че е пускал така. Не е. знам, да. може, не знам, не съм гледал. Но uh, да не е само на море. Разбираш, и тази година, казвам ти... За замис... Белградчик, брат. Uh, Белградчик, ние имаме uh, песен там, снимана. Ама. Но локации има страшно много. Въпросът е, ти казвам чисто... Uh, да направиш някаква логистика и да намериш нали, съответно средствата. Защото, пак ти казвам, не са малко. Оператори, това са една вечер спите, снимате, ма, имате техника, която носите и така, нататък. Така, така, така. Не е нещо труденко, но го правим ние. Дали мислиш, че някой екип идва и аз штрак, штрак и пускам, всичко си правим ние сами човек. Идваме, носим, сглобяваме, нареждаме. Mm -hmm. нали, Естествено, имаме си оператори. Но а, няма да е последния, последното видео, което снимах, със сигурност има още даже -ти казвам, обмислям някаква стратегия в тази посока, нали, смисъл, да, да има регулярно някакви видеа, някаква тематика, ще видя точно как ще го направим. То, доколко знаемаше и някакви програми, които са някаква манна небесна, нали, знаеш такива държавни, които ще спонсурат някакви такива неща, европейски средства може да, да има също Да, тази има посока. обаче аз помня, бях писал преди известно време хора, така и така, правим това и това, каква програма, разгледай сайта. Списал, so, за да питам. Значи съм го разгледал сайта и, и те така са написани, че много не ми... е трудно. Добре, защо? Освен, че, освен трудното, добре, ти не виждаш ли кой има интерес към него и прави нещо и да насочиш на там средства ти да го намериш. Не той да те търси. Има, брат, Чакай сега. Това е държавна администрация. А, не държава, го забрави. добре. Значи, Смешал... там, там, пак да караме, който кого познава. Там отиваш. Ще дадем пари на някой, дето може и да не е толкова добър, но там нещо да направи, за да отчетем дейност. И отиваш на колежката на трето гише, защото тук не е информация. Еми, таре, ама ето, ето, виж, ни търсим някакви причини за някакви неща, ще хареса. Защото, извинявай, представи си, право, Дой някой и кажеш, даваме в бюджет да направите пет такива видеа. И аз съм хепи, и хората ще са хепи, и резултата ще е супер. Защото тия средства за да развиеш културата на това общество, на тази нация, на тази държава. Аз така разбирам тези средства. Ама хората ги разбират по друг начин. По принцип явно, нали? Нещо там да видим, всяко може да изкараме. Е, докато е така, не става. Кои са ти диджеите образци? А, Кои а, ти любимците? Те много се сменят, човек. Мисля, имам си, нали, някакви. Evergreen. В годините, примерно, които. Ама се променят човек. Ми първо преди бяха Чуси Дейвид Пен, сега Девид Пен до някъде остана, после се появи Марк Найт, сега пък Клаптон макефи също. Почка да се появяват ед преокайни мюзик. Ед пък тях никога нали, не съм обръщал чак такова внимание. Дейвид защото... Пен беше от Defected, нали така? Не, той не е от Defected, издава no. за Defected. Да то няма. дефектът е лейбъл, музикален, да, да. който издава много музика. Ги харесвам, много ги харесвам, човек. Да, много ги харесвам. много си ги пускам. Дефектът те, между другото, преди две години ги продараха. В смисъл Симон Дънмор, който е собственик на дефектът, продаде дефектът на главния изпълнителен директор. И аз очаквах да видя посоката ще продължи ли, какво ще правят. А, малко повече ми харесваха преди. Сега ние се намираме в един период на една много сериозна трансформация музикална. Хората тук естествено още не са разбрали България. Но а, навлиза, те, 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 просто и с момента и музикалната лейбъл и продуцентите започват всички да клонят всички. Айде, те няма винаги да са всички, но голяма част. Този мелодичния а, хаос, да. лекия, нали, той е афро-мелодик и мелодик техно. Кара, че мелодик техното той е малко по -нали, да кажем, айде, на помпано, mm -hmm. докато като Мелодик, той е много лек стил. И започва да залива човека ма, брутално. А, и, и, това казвам, че в момента не се знае кой лейбъл ще се насочи на там, кой ще си остане верен на, на стила си, нали? Много динамично, човек. Страшно динамично. Значи музиката последните години ти както следиш, примерно, 20 артиста, които правят парчета, които основно ти пускаш и, и слагаш сето. И знаеш, че 20 човека, някои от тях спират да правят музика или другата част почва друга музика да прави. И сега те хората, аж кой е, е маскота, къв този сет смени стила. Не, аз не си сменям стила. Вече няма такава музика. Просто музиката става друга. Сам, че в България много бавно се приема това нещо. Понякога не се приема. И в един момент се озваш ситуация, какво правим? Е, добре, да ти поддържаваш ли на тези лейбъли или си имаш собствения си път? това е, това е като с мемето с оня дънки. WhatsApp мейл как беше оня равина, дето го бяха записали, който се пресмила на този новия фактически с широк са. Знаеш, че широките гащи и дрехи са много модерни. Да. Оверсайза. Да. Той с оверсайза му се на това. Той е един същ човек. Му смея на това с питите дънки. Абе, 2025-та сме, което става 2024-та. Същата работа и с музиката. Мисъл, то в един момент и за някаква друга мода, някакво друго течение, едва ли не ти, ако не го взаимстваш, и ако не е сета ти, а, си слаба работа, стар диджей, зле и код се сетиш още. Това, това, ми е мисълта. Това няма как. И Винаги дуб... трябва да си актуален. То е като мората. Еми да, да, ама усещат ли го тук хората това? Тук има ли критична публика? Значи, то има някаква публика, която следи тия тенденции, но тя е много малка. И обикновено а... Ако се бориш за нея, означава много малък пазар. Ако се бориш за другата част от клиентелата, която слуша всякакви стилове музика, тогава вече тези тенденции или не идват, или идват на бавно. По път даже прескачаме. <съща> Разбираш ли? Една не сме, не сме вкарали, оп, нова идва, а новата вече закачиха я малко. По, някаква, по някакъв начин вече. Защото нали? то какво става? Една част българите ходят чужбина, съответно да речем и собственици на заведения и те хорят, виждат нещо, връщат се. О, искам това. Правят го и нашия скептик, който не хори кът тях, защото не, с, нали, не разполага с тия средства и време да се разхожда и с чужбина и да гледат трендовете, стои такъв, какво е това? А, не, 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 не искам. И наши се отказват. Е, това сме и ние, човек. Разбираш, но то, причините пак са твърде много за да, за да сме така. Разбираш, не всички, не, нали, не слагаме под знаменател. има се различни хора, но трудно. Със сигурност консумацията на различни стилове ти помага да изградиш цялостна представа. Даже само да не забравя и медиите. Те какво пускат и пропагандират като музика също е много важно, защото те тази музика за тях не съществува. Трябва някой мега хит да стане, ти казах и тогава. Извинявай, че те Прав си, да, да. Така е. Исках да направя отклонението за, за музикалния вкус, как той се гради и всъщност как аз го изградих. Защото, лека по лека, когато започнах да слушам цялостни такива произведения като диджей участие, mm -hmm. да виждам как този човек в крайна сметка се замисля, пък откъде да прелее, какво да пусне. Okay. То си, както се връщам част по-рано, то е разказване на история. И в следващия момент отивам на сватба. И получавам, все едно съм ял човек а, сладолет, след което съм сложил малко мусака, малко. Добре, Ама, ръкия накрая съм излял. Сравнението ти не е правилно, защото това е частен, а, частно събитие и частен ивент. И да, не, не, съгласен съм. Въпросът музиката... е, че хората се забавляват на това, а аз вече не мога. Защото като ми пуснат Лили Иванова, след това Бон bon Джови и накрая <laughs> Стефан Вълдобрев и Аба и накрая мога да не си я повърна човек. Сега две неща ще кажа. Първото е, че аз хора някой път на сватби, викат ме, обаче ме викат примерно до 12 се случва всичко, което се случва. И аз 12 правя сет, примерно, един час и час по една. Ста, много от им после продължава диджея. Това е едното, което ще кажа. Второто е, че този мармалат от музика и то с все повече а, се диапазон от време, т.е. едно парче се пуска буквално за 30 до секунди до минута макс, е също някакъв тренд на пускане на музика, не говоря специално за електронната музика и за развитието там, да речем, на някакъв сети стил. Но време в клубовете, преди парчетата бяха по 7-8 минути. Имаш интро, една минута, аутро, една минута, значи 6 минути, едно парче, то тъка, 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 бавен елемент, тукът се развие. Сега го няма. И са по 2 и половина. По 2 и половина. Не, ай, хаоса са по 4 минути. 4 и половина. Като махнеш 2 минути, стават 2 минути и половина. Нали, прайм тайм, който пускаш. И много стана, много стана, динамично човек. Аз даже имах супер голям смешен с сега в Гърция, че преди мен е диджея, понеже когато тяхме в такъв клуб, на фестивал пусках една музика, в клуба пусках друга музика. Просто различни публики, усещане, да. нали, мащаби. И в клуба ми беше ясно, че ще трябва вече да, да тръгна с по-познати неща, някакви ремиксирани работи и така нататък. Виждам публиката с комерциална музика и така нататък. И ти, че при мене, 30 минути преди мен, човекът се качи, на по 30 секунди, ма сигурно пусна всичко, което може да пусне като парчета. 5-6, значи ако сета ми от един час включва 14-15 парчета, аз значи 6 парчета 7, които аз пускам, той ги пусна. Ама оригиналите, не ремиксите. Разбираш? И това е тренд за пускане на музика. Самото закачи, дара хоп, друг, хоп, друг. Иначе някак си е скучно. Което малко изморява. И това е тренд в целия свят за бързите удоволствия, бързата да, жена, бързото влюбване, бързия секс и бързото съдържание. Тикток да. е това. И казвам Несено... на МС-то, виж, само гледай сега на 400-та минута как ще огаснат. И те на 400-та минута, той няма вече какво да ми пусне. Свърши. Значи партито е един час. И значи те са изживяли този допамин спайк много по-бързо. И... Точно така. Но наистина, в света, е, аз тикток човек, много ми е трудно да гледам там каквото и да раз, е. Знам, че мога да се филтираш на нали, някакви работи. А, е само чалка. Но, но човек но извиняв, ме сам чалга но, но съм падал на клип, в който един човек си отворя едно русенско арено един грах и го яй 30 минути. Е, добре, човек, извинявам, ако лъжаваш себе си, имаш поне толкова мозък, би ли гледал такова нещо? Смисъл, това вече ми е ми. Аз тук би казал да. Овара на овара, нали, смисъл, значи, че комода да кажеш някой, че влязал на дъното отдолу. Без нищо лично към човека. има и преди, че ти дори не си гледал очевидно TikTok лайфове, защото не, вече на лайфове. Хледал съм за малко, не мога. Излизам. Смисъл. А, велико е да. човек, това са. Боже мили, какви девианти! И ние си говорим с тея за някакво работи. нали, смисъл, ако? Ние говорим как да видим хаос това е публиката. Направо по-добре е да се отказваме, тук изгася и да се тръгваме и това е смисъл. Аз гледах един симпатичен представители на ромския етнос които а, си изливаха някакви легени отгоре с вода, търкаха си нарязан лук в очите, правиха си предизвикателства. Какво ли още Знаеш, не... кое е най-гледаното в Тикток, от което съм качвал? Сурвата? Същност, е много значи, значи да. в крайна сметка има нещо, което може да ги по някакъв начин заинтригува и запали тази публика. Да дадем малко контекст. А, гостът ми на фестивала в Перник Сурва тази година прави един изключително и миналата. за мен, и миналата красив сет и комбинира това електронно звучение с български народни мотиви. Там ни, ни се обариха, значи 2023 ни се обариха с а, въпроса, може ли да направите а, с ансамбъл Пирин а, примерно 6-минутен сет, в който да включите три поне български народни парчета, те да пеят и вие да направите бит отдолу и ма, за крат, супер кратко време. Човек. И аз викам, това е много интересно, ми звучи, прозвуча, звънах на Боби Тракс, той каза, давай. Направихме го, Миналата година излязаха целият такова ансамбъл. Ние пускаме, те пеят, нали, репетиции сме правили, всичко и така нататък, и 3D мапинг. Всичко заснето с дрон стана яко. Тая година стана още по-яко. Защото сега, поне последния път, като говорихме с тях, след сурата казаха, се готвим за следващата. Не съм ги питал, нали? Но тая година ще, ще, ще говорим по-рано. Защото тая година, освен, че пускахме, ние изкахме и две певици предварително записахме в нас, направихме ги парчета, те дойдоха и един тапанджия. И много ни се иска да, да, да го още малко да го развием това нещо. И ако нали, имаме късмета и е щастието да, да направим тази година отново, да участваме в фестивал, ще направим нещо още по-яко. Но брутално го отзиви човек. Значи, първия клип още миналата година беше стигнал половин милион рич, без да го рекламираме. А между другото, това е истинска популяризация на, на нашата националност. Най-голямата ни сила, според мен, пред света е, ако можем да направим това, този Запад, в кавички, да го обединим с наше народно творчество под някаква форма, ма хубава, нали? Значи, Защото много хора се оптват, но не, не успяват. Настръхвам, като се сетя, бях си сейфал един шорт преди време, чуждестранна диджейка ли една, мацка ли в какъв клуб, чичовите кони. Чувал ли си го това? Сега, да ти обясня за чичовите кони случая. Да, какъв е? Един българин направи един плагин за продуциране на музика за проценти като нас, които правят музика. Така, плагина, това е виртуален синтезатор, най-просто обяснено. Тоест, не хардверно, а софтуерно. Не си купуваш, примерно, усилвател, който да усилваш, имаш го дигитално в компютъра вътре, с функции. Вътре беше дал опции, беше записал български а, народни певици. Чи чуете коне и още доста парчета. Ти там може да, да, ги разместваш и тонално, и самите тонове, и какво да изпеят точно, разбираш ли? Точно за това, че чуете коне, стана толкова популярно, защото много проценти в света това го вземат като някакъв екзотика, нали? Смисъл, за Никак, тях народното е, звучи. Супер, да, красиво е, както човек. за нас, примерно, латиното, разбираш ли? И, и оттам се появиха толкова много а, парчета с чучуите коне. Беше направил един, а, дайте го вика на наградите, на на наградите на, на също беше направил парче, много популярно. Та, много хора го използват до днешен този а, виртуален инструмент. Та има записани около 10-15 или не помня 20 вокала. Български припявания. .е. Точно така. И записани в България от български певици, разбираш. Просто той ги е сложил и той го продаваше, съответно някой го свали, крак на го и всички го имаха. И е, смисъл... Класика. Това не в България, ти не знам как можеш да избягаш от това нещо. Писал от страшно много сайтове. Аз, аз казах и по-рано, нямам нищо против. Всички тези виртуални инструменти са хубави банки да си ги купуваш. Но си нямаш представа колко много пари са това. Това, са, това може да стигнеш до 100 000 евро. Даже да стигнеш да минеш, за да си набавиш всичко, от което имаш нужда, да правиш супер качествена музика и то. Пак може да не може да я направиш, ако нямаш добро студио, нали, в което е нали, добре с добри колони, което също трябва пари. Тоест, прането на музика е страшно скъпо нещо, ако искаш да правиш качествена музика, не само качествена като идея, нали, парче, а и самия звук. И, и реално, тази инвестиция, а, Нали, това е един голям спор с артистите за тези отчисления. Всъщност, а, трябва да стигнеш някакви страшно много милиони на всяка реч, да получиш една добра сума и тя да ти избива тази инвестиция, разбираш. Но ти трябва да си от големите артисти, от големите лейбъли, защото не знам дали знаеш, правилно Sony е собственик на Spotify. Пример. И съответно има дял вътре, нали, като собственик и там той спромотира промотира неговата музика. Бута си артисти тоест, ти, на Sony, т.е. Ти ако не си Sony, не изрежда Sony, примерно, и не си популярен, това е като мулти, а, спорт и Next Level. <сък> не не, ме, ние, ние получаваме отчисления от музиката все повече от година на година. Дигитализира с целият свят, вече почти не можеш да използваш. И ако използваш, то автоматично отчита. Но, пак казвам, тези а, неща м са много голям ресурс. Ако искаш да бъдеш на добро ниво. Затова повечето проценти в света ги ползват кракнати. Това е факт. Няма начин. А добре. А, ти си композитор, нали да. така? Ти създаваш музика, да. не само миксираш. Да, да, Аз да. съм свирил 7 години на флейта. И имам е музикално образование, ако мога да се нарича Браво, образование. Муче, това да, Е от третия so, клас съм свирил, около съм страшно много концерти. Uh, спрях след това, защото почти не знаех, че ще бъда диджей. Ако бях знаел, може би ще продължа образованието си музикално. Само че аз паралелно с това, другата ми страст беше спорта, насочих се на Сочки там, исках да спортувам, кандидасах в НСА, не ме приеха. Влязах в технически университет, станах инженер и така нататък, и няма значение. Но а, да, аз правя музика заедно с Бовиди Тракс и това е много важна част сега от а, това да бъдеш добър актуален DJ. Наистина е важна, защото много важно нещо, може би не казахме досега в разговора, че в нашите сетове, особено на живо, може би вече 40% са, са наша музика. Тоест, правено от нас лично. Вземаме, процентът е сериозен, между другото. Сериозен е тя. Тя преполовява, зависи от вечерите, но ние си вземаме нещо, което ни харесва, правим си наша ремис и го пускаме. И не го издаваме, само ние си го пускаме. Имаме много ексклюзивни неща, някои слагаме и в тези сетове, които ги а, споделяме, но много неща не слагаме, защото като дойдат хората на живо, да ги изненаваме все пак ли, да чуят нещо, което не са го чуяли. И имаме много неща, които даже те ни крепят в момента сета, защото това с най-силните неща, които пускаме. Защото другите ги знаят. Хора. А защо не правиш комбинации? аз пак ще кажа кай защото на мен ми е топ едно в момента. Юнака, а, с а, примерно уменията ти на флейта, да има някакъв момент Всяп. от някой трак ти да свириш. Първо, първо вече аз да... Нали, Никой не може да заменяш жив инструмент с този, който синтезираш през компютъра. Но вече толкова много неща се правят през програмите, че рядко се налага да, да свириш. Въпреки, че... Ама е атрактивно за публиката, това искам да кажа. Е, кажу. за публиката, ние, ние между другото а, на това партия дискотеки е едно от важните неща, които правиме, е, че на живо свирим. Тоест сега свирим, нали, а, да го обясня по-просто, има една миди клавиатура, която а, я мапваме, на нея зареждаме банки, нали, и аз спускам музика, дитрак са свири и mc ту хайфа. И това го правим абсолютно на живо. Нали, естествено, репетирали сме вкъщи, подготвили сме си кои парчета и така нататък като микс. Но аз спускам примерно четири парчета, върху тях за по една минута. Дитрак са свири две различни парчета върху това, което е аз се разбираш. Там да, трябва даже канете, само да им кареш бъдем София есента. Ало задължително. Да видиш. И емоцията е много интересна, защото спираме. Както свирим, е сет, нали, е, дист, нали знаеш, партии, за наш дран. Аз спирам и Емсто казва сега така и така. И казва на Дитракса и свири нещо. И той е проно свири наш ли, на как се казваш, ли? Традам, го и и всички. Ууа! Аз го имам на видеа, развежда се, готино. Разчупваме, просто за малко щупваме вечерта, лайф елемента да го има, нали, на, на това е пръвно. Сега някой ден може и да по-свирим, не знам, ще видим. И се е свирил на пиано, аз на флейта, така че също не на пиано. Ли? Това е нещо май е беше свирил. Може да бърка, но много добре се на пиано, така че а, възможно е стига, стига, и публиката да е окей okay, да, го, да го приеме, разбира, защото аз гледам на този лайф, като го обявим и хората, те не са виждали човек това. Наистина смисъл. Диджея изведнъж някой почва да свири нещо, той, той не вярва, че го свирим. Нали, налага се да, така да спираме, защото всеки смисъл, е записано и се случва е така, и ни се прави, а не е така, свирим. Така че, интересно име, минахме 10 града и сега есента може би станат повече, обикаляме в България. И реално на това парти го направихме, за да върнем е това, за което си говорим от самото начало, което се случва през последните 20 години и все повече изчезва тази емоция, която презикаха дискотеките, като излезеш и танци. Защото Казвам ти, за два часа ги караме наистина малко така да... Те нямат време да ровят. Разбираш защото там бам, бам, бам. ми да, много, неща Триша, с... да си много ходят. неща се случват и много музика и стари и нови неща смесваме. Нали? Всичко, което е актуално, го пускаме, обаче връщаме назад. Някакви такива забравени хитове готини. Право, дали сме направили някакъв ремикс, няма значение, като ги пуснем. И те, така, два часа експлозия. Конфети, CO2, ръкавици, светещи там, всякакви неща, нали? които просто е така леко като цвят да има. И, и става парти. Става парти хората са кефят. Ами не, той иначе човек с този телефон цяла вечер разбираш ли. много ти благодаря за, за целият разговор. Има ли нещо, също... което не сме казали на нашата аудитория? Мисля, че толкова важни неща поговорихме. Надявам се да сме им били полезни и интересни. Сега в крайна сметка това е Една част от всички проблеми в България. Да, <laughs> Шакъв, да. но е яко, че не. показваме погледа на един а, диджей. Той е един от да, най-големите в страната. Да, благодаря. В смисъл, факт е а, това. А, така е. Виждам много неща и съм един от хората, които много се надявам и дори с каквото мога да ще помогне да пренеса това да се развие и да му се обърне внимание, защото смятам, че, че е така важна част от музикалната култура на, на цялото общество. Разбира се, който иска да слуша, който не иска да не слуша. Но едно от най-важните неща, че за много години хора, които слушаха други стилове, по някакъв начин ги придърпвахме и започнаха да слушат и нашата. Музика. Трансферирахте ги. Да, и много интересно, защото не ми е било цел. Просто кефят са хората и ми казват, е, знаеш ли, аз према слушам такава музика, ама твоята музика ми харесва, твоите сетовете не случайно трупат някакви гледания, защото само като пусна нещо и се сваля коли, и, и телевизори, и ми се пращат снимки, за което много се радвам, нали? Така че правят ме щастлив и. Так, ти... Ти, ти, ги решерваш на стори. Не, не, готино, защото няма ли обратна връзка в един момент, почваш да задаваш въпроса с чоколки или аз правя нещо, което има смисъл. И така. Миро, кажи една дума за финал. Една дума за финал. О, Боже, какво да кажа за финал? Само една дума. Само една. Ами, успех. На всички. Успех. Да. Фу, респект и много успех, че така, както се казваше в импулса едно време, да, да. ти си от старо поколение и ще ме разбереш. Така. Скъпи приятели, това беше разговор ми с един от най-големите български DJ-маскота. Ако това, което гледате, ви харесва, може да го подкрепите в Revolut, PayPal, с YouTube бутона Thanks и с YouTube бутона Join, за да станете членове и да гледате новите епизоди първи и преди всички. Може да. Отбележите също и едно последване на канала, да станете абонат и да ударите също една камбанка. <към> Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Смисъл има. Чао. Скъпи приятели, ако случайно сте харесали страхотно много епизода с диджей маскота, може пък да си пуснете и този с Жоро Любенов или пък с, да кажем, този с Енгенов. Ето тук двата ще излязат отстрани. Дайте още 2 часа доверие на YouTube канала Чефа, ако сега го откривате. Благодаря ви, прекрасни сте. Чао!